15. Задачата на Аби бе да научи колкото се може повече за Бария Ранофи. На сутринта тя потегли към Роаноки. На следващата вечер Аби се завърна минути преди Марино да се появи пред вратата ми. Бях го поканила на вечеря. Марино откри Аби в кухнята и зениците му се свиха. Лицето му почервеня. Едно уиски. Попитах. Върнах се от барчето и намерих Аби да седи до масата и да пуши, а Марино да стои до прозореца. Беше вдигнал шторите и гледаше мрачно към хранилката в двора. В този час няма да видиш никакви птици, освен ако не се интересуваш от прилепи, казах. Марино нито отговори, нито се обърна. Започнах да сервирам салатата. Чак когато наливах кьянтито, Марино най-после седна на стола си. Не ми каза, че имаш компания, каза той. Ако ти бях казала, нямаше да дойдеш, отговорих аз не по-малко откровено. Тя и на мен не ми каза, намеси се Аби раздразнено. А сега, след като установихме, че всички ние сме щастливи, защото сме заедно, нека се порадваме на вечерята. Най-важното нещо, което бях научила от проваления ми брак с Тони, бе никога да не започвам разправи и късно вечерта или когато е време за хранене. Направих всичко възможно да запълня тишината с лек разговор. Чак когато сервирах кафето, реших да си кажа това, което имам на ум. Аби ще остане при мен за известно време, съобщих на Марино. Твоя си работа, протегна се към кафето си той. И твоя. Всички сме заедно в тази история. Вероятно би трябвало да ми обясниш в какво точно сме заедно, док. Но първо, погледна той към Аби, бих искал да науча дали тази малка сцена с вечерята ще се появи в книгата ти. Тогава няма да има нужда да чета цялото проклето нещо. Ще мога просто да обърна на точната страница. Знаеш ли, Марино, ти наистина успяваш да се държиш като идиот, каза Аби. Мога да бъда и абсолютен задник. Но още не си имала удоволствието да ме видиш като такъв. Благодаря ти, че ми осигури нещо, което да очаквам с нетърпение. Марино извади химикалка от джоба на сакото си и я хвърли на масата. По-добре започвай да пишеш. Не ми се иска да ме цитираш погрешно. Аби се втренчи в него. Престанете, намесих се ядосано. Те ме погледнаха. Държиш се не по-добре от тях, добавих. Кои тях? Очудено ме погледна Марино. Всички, отговорих. Писна ми до смърт от ревност, лъжи, игри на надмощие. Очаквам повече от приятелите си. Смятах, че вие двамата сте мои приятели. Блъснах стола си назад. Ако искате да продължите с хапливите си реплики, давайте. Но аз чух предостатъчно. Без да ги погледна, занесох кафето си във всекидневната, пуснах уредбата и затворих очи. Струваше ми се, че музиката е най-добрата терапия за мен. Последния път бях слушала Бах. Разнесоха се звуците на втора симфония, кантата 29, и аз започнах да се успокоявам. Седмици след като Марк ме напусна и не можех да спя нощем, слизах долу, слагах слушалките и се спасявах с Бетовен и Моцарт. След около 15 минути Марино и Аби се присъединиха към мен. Имаха израженията на скарена двойка, която току-що се е сдобрила. Ние си поприказвахме, каза Аби, когато спрях уредбата. Обясних нещата колкото се може по-добре. Достигнахме до някакво ниво на разбирателство. Зарадвах се да го чуя. Наистина можем да се захванем с това, и тримата, каза Марино. Какво толкова, по дяволите? Аби така или иначе не е вече репортер. Усетих, че забележката е ожили, но поне щяха да си сътрудничат, о, чудо на чудесата. По времето, когато книгата излезе, тази история вероятно ще бъде приключена. И това е важното, всичко да свърши. Станаха почти 3 години, 10 хлапета. А ако включим Джил и Елизабет, става дума за 12 души. Той поклати глава, а погледът му се вледени. Който и да убива тези деца, той няма намерение да се оттегли, док. Ще продължи, докато го хванем. А в разследване като нашето, това обикновено става, ако някой извади късмет. Може и вече да сме извадили късмет, каза Аби. Аранов не е човекът, който караше Линкълна. Сигурна ли си? Запита Марино. Абсолютно. Малкото коса, която е останала по главата на Аранов е сива. Той е около 1,80 м и сигурно тежи 100 кила. Искаш да кажеш, че си се видяла с него? Не, отговори тя. Все още беше вън от града. Почуках на вратата и жена му ме покани вътре. Носех работен гъщеризон и ботуши.
Казах и, че съм от електрическата компания и трябва да проверя електромера им. Разприказвахме се. Тя ме почерпи една кола. Докато бях вътре, се погледах, видях една семейна снимка и я разпитах за нея, за да съм сигурна. Така научих как изглежда Аранов. Мъжът, когато видяхме, със сигурност не беше той. Нито пък човекът, който ме следеше във Вашингтон. Има ли възможност да сте прочели номера грешно? Попита Марино. Не. А дори и да беше така, съвпадението щеше да е невероятно. И двете коли да са модел 1990 Линкълн Марк 7. Аранов случайно да е пътувал из района на Уилиямсбърг, Тайдуотър по времето, когато аз неправилно съм прочела номер, който по случайност е неговият. Струва ми се, че ние с Аранов трябва да проведем един малък разговор, каза Марино. Марино се обади в кабинета ми към края на седмицата и започна направо. Седнала ли си? Говорил си с Аранов. Точно така. Той тръгнал от Роанок на 10 февруари и посетил Данвил, Питърсбърг и Ричмънд. В сряда, на 12 февруари бил в района на Тайдуотър и тук нещата вече стават интересни. Трябвало да бъде в Бостън на 13-ти, в четвъртък, вечерта, когато тия бисте били в Уилиямсбърг. Предишният ден, сряда, 12-ти, оставил колата си на паркинга на летище Нюпорт. Оттам летял за Бостън, където изкарал една седмица, като шофирал кола под найм. Вчера сутрин се върнал в Нюпорт, влязъл в колата си и се отправил към къщи. Да не искаш да кажеш, че някой е откраднал номерата от колата му и после ги е върнал? Попитах. Освен ако Аранов лъже, аз не виждам никаква причина за това, то просто няма друго обяснение, док. Когато се е качил в колата си, забелязал ли е нещо, което да го накара да мисли, че някой е бърникал из нея? Не. Отидохме в гаража му и я разгледахме. И двата номера си бяха на мястото, добре затегнати. Бяха мръсни като цялата кола и с петна по тях, но това може нищо да не означава. Не можах да взема отпечатъци, но който и да е взимал назаем номерата, е носил ръкавици. Не видях никакви следи от къртене или от инструменти. Къде точно на паркинга се е намирала колата? Аранов каза, че я оставил почти на средата на паркинга, който бил почти пълен. Ако колата е седяла там няколко дни без номера, охраната или някой друг би трябвало да забележат, казах. Не е задължително. Хората не са чак толкова наблюдателни. Когато си оставят колата на летището или се връщат от пътуване, единственото, за което мислят, е бързо да си грабнат чантите и да хванат самолета си или да се доберат до къщите си. Дори някой да е забелязал, не е твърде вероятно да го съобщи на охраната. А охраната без друго не може да направи нищо, докато собственикът не се върне, а после самият той би трябвало да съобщи, че номерата му са изчезнали. Що се отнася до кражбата на номерата, тя не е била особено трудна. Иди на летището след полунощ и няма да видиш никого. Ако аз бях на негово място, просто щях да вляза в паркинга, като че ли търся собствената си кола, и 5 минути по-късно щях да си тръгна с номерата в куфърчето си. Така ли смяташ, че е станало? Теорията ми е следната, каза той. Оня тип, дето е искал да го опътите, не е бил детектив, агент на ФБР или шпионин. Не е бил с добри намерения. Може да е бил търговец на наркотици или каквото ще да е. Струва ми се, че тъмносивият Линкълн е неговата собствена кола, а за да е в безопасност, когато тръгне да върши това, с което се занимава, сменя номерата, за да не би някой да забележи колата му в района, патрулна двойка или ченге, обикалящо наоколо. Доста е рисковано. Може да го спрат просто защото е минал на червено, посочих. И тогава да видят, че номерата принадлежат на друг човек. Вярно е. Но не мисля, че той планира да го спрат. Смятам, че повече се тревожи да не би колата му да бъде забелязана, защото възнамерява да наруши закона, а нещо може да се обърка и той не желая да поеме риска да видят собствения му номер, ако това стане. Защо тогава просто не използва кола под найм? Това не е по-добро, отколкото да видят неговия номер. Всяко ченге ще познае наета кола. Всички номера в Вирджиния започват с Р. А ако я провериш, веднага ще научиш кой е Нел. Да смениш номерата е много по-разумно, ако си достатъчно умен, за да избереш безопасен начин да го направиш. Ето какво бих направил аз, ако съм решил да се насоча към паркинга на летището. Ще използвам номерата, после ще ги сваля от колата си и ще си сложа собствените номера обратно.
Ще отида до летището, ще вляза потъмно в паркинга, ще се уверя, че никой не ме вижда и ще върна номерата на колата, от която съм ги откраднал. А ако собственикът и вече се е върнал и е открил, че номерата му липсват? Ако колата вече не е на паркинга, просто ще изхвърля номерата в най-близката кофа за буклук. При всички положения няма да загубя нищо. Мили Боже! Човекът, когато видяхме съби тогава, може да е бил убиецът, Марино. Със сигурност не е бил загубил се бизнесмен или смахнат, който те следи, каза той. Възнамерявал е да направи нещо незаконно, но това не означава, че е бил убиецът. Лепенката за паркинг. Ще проверя. Ще видя дали Ото или Ямсбърг могат да ми дадат списък на всички, на които са издали такова разрешително. Колата, която господин Джойс е видял на пътя с незапалени фарове, може да е била Линкълн, казах. Може. Моделът излезе през 1990 година. Джими Бони бяха убити през лятото на 1990. А в тъмното един Марк 7 сигурно не се различава много от Тъндърбърда, за който говореше мистер Джойс. Уесли добре ще се позабавлява с това, измърморих объркано. Да, отговори Марино. Трябва да му се обадя. Март дойде с обещанието, че зимата няма да продължи вечно. Слънцето приятно затопляше гърба ми, докато миех предното стъкло на Мерцедеса си, а Аби наливаше бензин. Вятърът беше нежен, а въздухът – освежен от дъждовете. Всички бяха излезли навън, караха колела, миеха колите си, земята се раздвижваше, но още не бе напълно будна. Както повечето бензиностанции в наши дни, така и тази, която редовно посещавах, работеше и като магазин, и когато влязох да платя, купих две кафета. После ние съби се отправихме към Уилиямсбърг. Прозорците бяха леко открехнати, а по радиото Брюс Хорнсби пееше светлините на пристанището. Свързах се с телефонния си секретар, преди да тръгнем, каза Аби. И? Пет мълчаливи обаждания. Клиф. Готова съм да се обзаложа, отговори тя. Не, че има голямо желание да говори с мен. Подозирам, че просто иска да разбере дали съм си у дома. Сигурно хиляди пъти е минал по край паркинга, търсейки колата ми. Защо ще прави това, ако не иска да говори с теб? Може да не знае, че съм сменила ключалките. Трябва да е много глупав в такъв случай. Смятам, че той съзнава, че си събрала 2 и 2 и си наясно с нещата, след като статиите бяха публикувани. Той не е глупав, каза Аби, загледана през страничния прозорец. Отворих люка. Той знае, че аз знам. Но не е глупав, повтори тя. Клиф успя да излъже всички. Те не знаят, че той е смахнат. Трудно е да повярваш, че може да стигне толкова надалеч, ако е луд, казах. Това му е хубавото на Вашингтон, цинично отговори тя. Най-преуспяващите, силни хора в света са там, и половината от тях са луди. Другата половина са просто невротични. Повечето са неморални. Властта го прави. Не мога да разбера защо Уотергейт въобще очуди някого. Какво направи с теб властта? Попитах. Знам какъв е вкусът ти, но не бях там достатъчно дълго, за да се пристрастя. Може би имаш късмет. Тя замълча. Помислих си за Пат Харви. Какво ли правеше тези дни? Какво ли се въртеше в мислите й? Говорила ли си с Пат Харви? Запитаха би. Да. Откак излязоха статиите в Пост? Тя кимна. Как е тя? Четох веднъж нещо писано от един мисионер за миналото на Конго. Той си спомняше, че в джунглата видял някакъв туземец, който изглеждал абсолютно нормален, докато не се усмихнал. Зъбите му били изпилени и заострени като пила. Бил канибал. Гласът на Аби издаваше гнева и настроението изведнъж се помрачи. Нямах идея за какво точно говори. Това е Пат Харви, продължи тя. Отбих се да я видя онзи ден, преди да потегля към Роаноки. Поговорихме накратко за статиите в Пост и си мислех, че тя е превъзмогнала всичко, докато не се усмихна. Усмивката и направо ме смрази. Не знаех какво да кажа. Тогава разбрах, че историите на Клиф са я съсипали напълно. Смятах, че убийството на Дебора го е направило, но явно статиите са я довършили. Спомням си, че когато говорих с нея, имах чувството, че нещо липсва. След известно време осъзнах, че липсва самата Пат Харви. Тя знаела ли е, че съпругът ти си има любовница? Сега вече го знае. Ако е истина, добавих. Клиф не би написал нещо,
което не може да подкрепи или да припише на достоверен източник. Зачудих се какво ли би могло да съсипе мен самата. Луси, Марк. Инцидент, в резултат на който ослепявам или не мога вече да използвам ръцете си. Не знаех какво би ме накарало да откача. Вероятно това напомняше на смъртта. След като умреш, не можеш да усетиш никаква разлика. Стигнахме до стария град малко след обяд. Комплексът, където Джил и Елизабет бяха живели, изглеждаше невзрачен, шестоъгълник от напълно еднакви на външен вид сгради. Тухлени, с червени надписи над входа, съобщаващи номерата на блоковете. Пейзажът напомняше на ушито от разноцветни парчета одеяло с пожълтяла трева и тесни цветни лехи, покрити с дървени навеси. Имаше места за пикник с люлки, маси и скари. Спряхме на паркинга и се загледахме в балкона на апартамента, където бе живяла Джил. Между редките решетки се виждаха синьо-бели мрежести столове, които леко се полюляваха от вятъра. От кука на тавана висеше верига, на която би трябвало да има окачена саксия с цветя. Елизабет бе живяла от другата страна на паркинга. Двете приятелки са можели да се проверяват една друга през балконите си. Може ли са да видят как светват или угасват лампите, знае ли са кога другата е станала или си е легнала, дали си е у дома или не. За момент ние сами замълчахме потиснати. После тя каза. Били са повече от приятелки, нали, Кей? Да ти отговоря на този въпрос означава да започна да клюкарствам. Аби леко се усмихна. Честно казано, когато работех по този случай, се чудех дали е било така. Доста пъти тази идея се появяваше в мислите ми. Но никой друг не предположи нещо подобно, нито пък намекна за него. Тя замълча и се замисли. Струва ми се, че знам как точно са се чувствали. Погледнах я внимателно. Трябва да е било така, както аз се чувствах с Клиф. Да се промъкваш, да се криеш, да хабиш половината си енергия в мислене какво ще кажат хората, да се страхуваш, че всеки те подозира. Иронията е, казах аз и подкарах колата, че всъщност на хората въобще не им пука. Те са прекалено заети с самите себе си. Чудя се дали Джил и Елизабет някога биха разбрали това. Ако любовта им е била по-силна от страха, в последствие щяха да го разберат. Къде отиваме между другото? Аби погледна през прозореца към пътя. Просто се разхождаме, отговорих. Към центъра. Не и бях съобщила маршрута. Казах и само, че искам да погледам наоколо. Търсиш проклетата кола, нали? Няма да ни навреди да се огледаме. И какво възнамеряваш да правиш, ако я намерим? Ще запиша номера и ще видя какво ще се появи този път. Е, засмя се тя. Ако откриеш тъмно сив Линкълн Марк 7, модел 1990 година, слепенка от колониален Уилиям с бърк на бронята, ще ти платя $100. Вади чековата си книжка тогава. Ако колата е тук, ще я намеря. И я намерих, при това след по-малко и от половин час, като следвах правилото, как да откриеш нещо, което си загубил. Върнах се по стъпките си. Когато стигнах до търговския площад, колата стоеше там на паркинга, недалеч от мястото, където я бяхме видели за първи път, когато шофьорът и ни спря, за да му дадем указания. Мили Боже, прошепна Аби. Не мога да повярвам. Колата бе празна, слънцето блестеше в стъклата й. Изглеждаше току-що измита и излъскана. От лявата страна на задната броня имаше лепенка. Номерът на колата бе ИТО 144. Аби го записа. Прекалено е лесно, Кей. Не може да е истина. Не знаем дали е същата кола. Този път аз се проявих скептично. Изглежда същата, но не можем да сме абсолютно сигурни. Паркирах на около 20 метра, като напъхах мерцедеса си между овехтяло комби и един понтяк. Останах зад волана и започнах да разучавам витрините на магазините. Магазин за подаръци, за рамки, ресторант. Между магазинчето за тютюн и пекарницата се намираше книжарница. Малка, незабележима, с изложени на витрината книги. Над вратата висеше дървен надпис с името залата на търговеца, изписано красиво в колониален стил. Кръстословици, прошепнах и тръпки полазиха по гърба ми. Какво? Аби все още гледаше към колата. Джил и Елизабет обичали да решават кръстословици. Често в неделя сутрин излизали да закусят навън и си купували Нью Йорк Таймс, отговорих и отворих вратата си. Аби сложи ръка на рамото ми и ме задържа. Не, Кей, почакай една минута. Трябва да помислим за това. Отпуснах се обратно на седалката.
Не можеш просто да влезеш там, каза тя и думите й прозвучаха като заповед. Искам да си купя вестник. А ако той е вътре, тогава какво ще правиш? Искам да видя дали е той, човекът в колата. Смятам, че ще го позная. Но и той може да те познае. Търговец може да се отнася и за карти, замислих се на глас, докато млада жена с къса къдрава черна коса се приближи до магазина и изчезна вътре. Човекът, който раздава картите, дава валето купа, добавих с разтреперен глас. Ти говори с него, когато го опътваше. Твоята снимка се появи в новините, делово подхвана Аби. Ти няма да влизаш вътре. Аз ще отида. И двете ще отидем. Това е лудост. Права си. Вече бях взела решение. Ти ще останеш тук. Аз ще вляза. Излязох от колата, без да дам възможност на Аби да се разправя. Тя също излезе, но остана там, гледайки ме притеснено, докато аз се отправях към магазина. Тя не ме последва. Имаше достатъчно разум, за да не прави сцени. Поставих ръка на студената месингова брава. Сърцето ми биеше лудо. Усетих слабост в коленете си, когато влязох вътре. Той стоеше зад тезгяха и усмихнато попълваше разписка от кредитна карта, докато жена на средна възраст във велурен костюм бърбореше безспирно. Рождените дни са за това. Купуваш на мъжа си книга, която ти искаш да прочетеш. Щом и двамата харесвате едни и същи книги, значи всичко е наред. Гласът му бе нежен, успокояващ, глас, на който човек би се доверил. Намирах се в магазина, но вече изпитвах отчаяно желание да изляза оттам. Искаше ми се да побягна. От едната страна на тезгяха имаше купчини вестници, включително и Нью Йорк Таймс. Може да си избера един, да го платя набързо и да си тръгна. Но не исках да го погледна в очите. Това беше той. Завъртях се и без да погледна назад, излязох от книжарницата. Аби седеше в колата и пушеше. Не е възможно да работи тук и да не знае пътя до 64, казах, когато запалих колата. Аби разбра думите ми идеално. Искаш ли да се обадим на Марино веднага или първо да се върнем в Ричмънд? Ще му се обадим сега. Намерих обществен телефон, но ми казаха, че Марино е из улиците. Оставих му съобщение и ту 144. Обади ми се. Аби ми зададе доста въпроси и аз направих всичко възможно, за да й отговоря. Докато карах, имаше дълги мълчаливи паузи. Стомахът ме болеше. Замислих се дали да не спра някъде. Стори ми се, че ще повърна в колата. Аби ме гледаше загрижено. Усетих тревогата й. Господи, Кей. Бяла си като платно. Добре съм. Искаш ли аз да карам? Добре съм. Наистина. Стигнахме до вкъщи и аз се отправих направо към спалнята си. Докато набирах номера, ръцете ми трепереха. Телефонният секретар на Марк се включи при второто иззвъняване. Реших да затворя, но се почувствах омагьосана от гласа му. Съжалявам, не мога да отговоря на обаждането ви в момента. Поколебах се след сигнала, после върнах слушалката на мястото й. Когато вдигнах поглед, видях Аби, която стоеше до вратата. По израза на лицето й разбрах, че тя знаеше какво бях направила току-що. Загледах се в нея, а очите ми се изпълниха с сълзи. Аби седна до мен на леглото. Защо не му остави съобщение? Прошепна тя. Откъде знаеш на кого се обадих? Борех се усилено да овладея гласа си. Защото, когато съм ужасно разстроена, и мен ме обхващат подобни желания. Иска ми се да грабна телефона. Дори сега, след всичко, което се случи, все още имам желание да се обадя на Клиф. Обаждала ли си се? Тя бавно поклати глава. Не дай. Никога не го прави, Аби. Тя ме разгледа внимателно. От влизането в магазина и това, че го видя отново ли се разстрои? Не съм сигурна. Струва ми се, че знаеш. Извърнах погледа си от нея. Когато се приближа много, го разбирам. И преди съм се приближавала прекалено. Питам се защо ли става така. Хора като нас не могат да се спрат. Импулсивни сме, нещо ни подбутва. Всичко става точно по тази причина, каза тя. Не можех да й призная страха си. Ако Марк беше вдигнал телефона, може би и на него нямаше да го призная. Аби отмести поглед и се замисли. После попита с отдалечен глас. Ти знаеш толкова много за смъртта. Замисляш ли се понякога за своята собствена смърт? Станах от леглото. Къде, по дяволите, е Марино? Взех телефона, за да опитам отново да се свържа с него.
16. Дните се превърнаха в седмици, аз все седях и чаках нетърпеливо. Не бях се чувала с Марино, откак му предадох информацията за залата на търговеца. Не се бях чувала с никого. С всеки изминат час мълчанието ставаше все по-зловещо и дразнещо. В първия ден на пролетта излязох от стаята за конференции, след като в продължение на 3 часа бях разпитвана от 2 адвокати. Роуз ми съобщи, че имало обаждане за мен. Кей, Бентъне. Добър ден, казах и усетих как се покачва адреналинът ми. Можеш ли да дойдеш утре в Куантико? Взех календара си. Роуз бе отбелязала някакво събрание, но то можеше да бъде отложено. В колко часа? 10, ако е удобно за теб. Вече говорих с Марино. Преди да започна да задавам въпроси, той ми съобщи, че не можел да говори повече и щял да ми изясни всичко, когато се видим на другия ден. Напуснах кабинета си малко след 6 часа. Слънцето бе залязло и въздухът, застудял. Завих към вкъщи и забелязах, че лампите светят. Аби беше вкъщи. Напоследък не се бяхме виждали много. И двете непрекъснато излизахме по работа, рядко си говорехме. Тя никога не ходеше на пазар, а понякога оставяше 50-доларова банкнота, залепена на вратата на хладилника, която многократно покриваше малкото храна, която Аби ядеше. Когато виното или скочът привършваха, намирах 20 долара под бутилката. Преди няколко дни бях открила 5 долара върху празната кутия от прах за пране. Струваше ми се, че обиколката на стаите в собствената ми къща се е превърнала в търсене на съкровища. Отключих вратата. Аби изведнъж се появи в антрето и ме стресна. Съжалявам, каза тя. Чух, че си идваш. Не исках да те оплаша. Почувствах се глупаво. Откак тя се бе преместила при мен, бях станала много нервна. Предполагам, не можех да се нагодя добре към загубата на уединението си. Да ти приготвя ли едно питие? Попита тя. Аби изглеждаше доста изморена. Благодаря, отговорих и разкопчах пълтото си. Очите ми прегледаха набързо всекидневната. На масичката за кафе, до препълнения с фасове пепелник, стоеше чаша за вино и няколко репортерски бележника. Свалих пълтото и ръкавиците си, качих се горе и ги хвърлих на леглото. После включих телефонния секретар, за да изслушам съобщенията. Майка ми се бе опитвала да се свърже с мен. Можех да спечеля голяма награда, ако се обадя на даден телефон преди 8 часа. Марино се беше обаждал, за да ми каже в колко часа утре ще мине да ме вземе. Марк и аз продължавахме да си липсваме един на друг и да говорим с телефонните си секретари. Утре трябва да отида до Куантико, съобщих на Аби, когато влязох в всекидневната. Тя ми посочи питието на масичката за кафе. Ние с Марино имаме среща с Бентън. Аби взе цигарите си. Не знам за какво е, продължих. Може би ти знаеш. Защо пък аз ще знам? Ами не стоиш тук много. Не знам какво правиш. Когато си в кабинета си, аз не знам какво правиш. Напоследък нищо интересно. Какво би искала да знаеш? Казах леко, като се опитвах да намаля напрежението. Не питам, защото знам колко си потайна по отношение на работата си. Не искам да ти досаждам. Приех намека и, че ако започна да разпитвам, ще стана досадна. Аби, изглеждаш отчуждена напоследък. Преуморена. Моля те, не го приемай лично. Тя наистина имаше доста неща, за които да мисли, книгата, която пишеше, а и какво да прави за напред с живота си. Но никога не я бях виждала толкова затворена в себе си. Тревожа се, това е всичко, казах. Ти не ме разбираш, Кей. Когато се захвана с нещо, то просто ме завладява. Не мога да мисля за нищо друго. Тя се замисли. Ти беше права, когато каза, че тази книга е моето спасение. Така е. Радвам се да го чуя, Аби. Познавам те достатъчно добре и знам, че книгата ще стане бестселър. Възможно е. Аз не съм единствената, която се интересува от писането на книга по тези случаи. Агентът ми вече е подочул слухове за други подобни сделки. Имам известен аванс и всичко ще бъде наред, ако работя бързо. Не се тревожа за книгата ти, а за теб самата. И аз държа на теб, Кей, каза тя. Високо ценя това, което направи за мен, като ми позволи да остана тук. Няма да продължи прекалено дълго, обещавам ти. Можеш да останеш толкова дълго, колкото искаш. Аби взе бележника и питието си.
Скоро трябва да започна с писането, а не мога да го направя, ако нямам собствено пространство и компютър. Значи тези дни просто разследваш. Да. И откривам доста неща, които дори не знаех, че търся, загадъчно каза тя и се отправи към спалнята си. На следващата сутрин ние с Марино потеглихме да се видим с Уесли. Когато Куантико се появи в полезрението ни, движението изведнъж спря. Очевидно някъде на север от нас по И-95 бе станала катастрофа и колите не се движеха. Марино включи лампата и сирената и се изнесе на банкета, където се друсахме около 100 метра. През последните 2 часа той подробно ми разказваше за последните си домакински постижения, докато аз се чудех какво ли има да ни казва Уесли и се тревожех за Аби. Нямах дори представа, че щорите са такова гнусно нещо, оплака ми се Марино, докато преминавахме по край стрелбището и бараките на пехотата. Пръскам ги с препарат, нали разбираш? Той ми хвърли един поглед. Отнема ми около минута на парче, а из цялата стая се търкалят изронени хартиени кърпи. Най-после ми дойде идея, свалих шибаното нещо от прозореца и го метнах във ваната. Напълних я с вряла вода и прах за пране. Свърши страхотна работа. Чудесно, измърморих. Освен това свалям тапетите в кухнята. Бяха там още когато купихме къщата. Дорис никак не ги харесваше. Въпросът е ти дали ги харесваш. Ти си този, който живее там сега. Той свира мене. Честно казано, никога не съм им обръщал внимание. Но след като Дорис казва, че са грозни, сигурно наистина са такива. Обсъждахме дали да не продадем караваната си и да направим плувен басейн. Та аз най-после се заех и с това. Трябва да е готов до лятото. Марино, внимавай, казах нежно. Трябва да си сигурен, че правиш всичко това за себе си. Той не ми отговори. Не залагай цялото си бъдеще на една надежда, която може да е лъжлива. Няма да ми навреди, най-после отговори той. Дори тя никога да не се върне, няма да е лошо къщата да изглежда добре. Е, ще трябва някога да ми покажеш дома си, казах. Да. Вечно аз идвам в твоята колибка, а ти никога не си навестявала моята. Марино паркира колата и излязохме от нея. Академията на ФБР бе продължила да се разраства и да завладява терена на базата на морската пехота. Главната сграда с фонтана и знамената сега подслоняваше административните офиси, а центърът на дейностите бе преместен в нова тухлена сграда. От последното ми посещение тук това, което приличаше на общежитие, се бе издигнало още нагоре. Пистолетните изстрели в далечината издаваха шум като новогодишни бомбички. Марино остави пистолета си на регистратурата. Подписахме се и закачихме пропуските за гости. После Марино ме поведе по краткия път, избягвайки коридорите от стъкло и тухли. Последвах го през една врата, която водеше вън от сградата, и минахме по край товарителницата и някаква кухня. Най-после стигнахме до задната част на магазина за сувенири. Марино премина през него, без дори да погледне към младата продавачка, която държеше купчина фланелки. Устните й се разтвориха в безмълвен протест срещу нахалството ни. Излязохме от магазина, завихме за дъгъла и влязохме в барче, наречено заседателната зала, където Уесли ни чакаше на една ъглова маса. Той не загуби време в празни приказки, а започна делово. Собственикът на залата на търговеца бил Стивен Спариер. Уесли го описа като 34 годишен, бял, с черна коса и кафяви очи. Около 1,75-70 кг. Спариер още не бил арестуван или разпитван, но установили над него постоянно наблюдение. Това, което видели до момента, не можело да се нарече съвсем нормално. В няколко случая той напуснал двоетажната си тухлена къща в късен час и посетил 2 бара и 1 място за отдих. Изглежда, никога не се задържал дълго на някое място. Винаги бил сам. Предишната седмица приближил млада двойка, която излизала от бар, наречен Том-Том. Отново поискал указания как да стигне до някъде. Нищо не се случило. Младежите се качили в колата си и си тръгнали. Спариер се качил в Линкълна и се прибрал у дома. Не сменял номерата на колата си. Имаме проблем с доказателствата, съобщи Уесли, като сериозно ме погледна през очилата си. В нашата лаборатория е дилзата. При теб е куршумът, изваден от Дебора Харви в Ричмънд. Куршумът не е у мен, отговорих. Намира се в бюрото за криминални изследвания. Предполагам, започнали сте анализ на ДНК-то в кръвта, открита в колата на Елизабет Мот. Нужни са ни още 1-2 седмици. Кимнах.
Лабораторията на ФБР за изследване на ДНК използваше 5 полиморфични проби. Всяка от тях трябваше да престои в рентгеновия проявител около седмица. Точно по тази причина преди известно време бях написала на Бентън писмо, с което му предлагах да вземе кръвните проби от Монтана и да започнат анализа им незабавно. ДНК-то не струва и пукната стотинка, ако нямаме проба от кръвта на заподозрения, напомни ни Марино. Работим по въпроса, отговори Уесли стоически. Да, струва ми се, че можем да пипнем с париер заради номерата. Да накараме проклетия задник да обясни защо преди няколко седмици се е движил с номерата на Аранов. Не можем да докажем, че се е движил с тях. Имаме само думите на Кейъби срещу неговата. Имаме нужда само от съдия, който да подпише заповедта за арестуване. После ще започнем да се ровим. Може да открием и 10 чифта обувки, каза Марино. Възможно е да намерим и автоматично оръжие, амуниция и хидрошок, кой знае. Възнамеряваме да го направим, продължи Уесли. Но всяко нещо с времето си. Той стана, за да си сипе още кафе. Марино взе моята чаша и неговата и го последва. В този ранен час барчето бе съвсем безлюдно. Огледах празните маси, телевизора в ъгъла и се опитах да си представя какво ли става тук късно нощем. Агентите, които тренираха, живееха като монаси. Членове на противоположния пол, пиене и цигари не бяха разрешени в стаите на общежитията, които освен това не можеха и да се заключват. Но заседателната зала сервираше бира и вино. Когато имаше гуляй, спречквания, разправи, всички те се случваха точно тук. Спомних си разказа на Марк за веселбата, развихрила се, когато един нов агент на ФБР прекалил с домашното си, решил да арестува цяла маса с ветерани от отдела за борба с наркотиците. Преобърнати маси падали по пода, навсякъде се търкаляли шишета от бира и кошнички от пуканки. Уесли и Марино се върнаха на масата. Бентън остави кафето си, свали перлено сивото си сако и грижливо го закачи на облегалката на стола си. По бялата му риза нямаше нито една гънка, копринената му вратовръзка бе ярко-синя с малки бели цветчета и носеше същите на цвят ярко-сини тиранти. Марино напълно контрастираше на партньора си. С огромното си шкембе той не би имал елегантен вид дори в най-изискания костюм, но трябваше да му дам малко кредит. В последно време поне се стараеше. Какво знаеш за миналото на Спариер? Попитах. Уесли си водеше бележки, докато Марино преглеждаше някакво досие. Като че ли и двамата бяха забравили, че на масата има и трети човек. Няма досие, отговори Уесли и ме погледна. Никога не е бил арестуван, за последните 10 години дори няма глоба за превишена скорост. Купил си Линкълна през февруари 1990 година от един търговец от Вирджиния Бич, сменил го за модел 1986, а останалото платил в брой. Сигурно има парици, отбеляза Марино. Кара скъпи коли, живее в готина колиба. Трудно ми е да повярвам, че изкарва толкова много от книжарницата. Не изкарва много, каза Бентън. Според данъчната му декларация за миналата година е направил около 30 000 долара. Но има имущество за над половин милион, солидна банкова сметка, недвижими имоти по крайбрежието, акции. Олеле, поклати глава Марино. Зависими от него хора. Попитах. Не, отговори Уесли. Никога не се е женил, а и двамата му родители са умрели. Баща му имал страхотни успехи в бизнеса с недвижими имоти. Починал, когато Стивън бил на около 20 години. Подозирам, че парите идват точно от него. А майка му? Поисках да знам. Починала една година след бащата. Рак. Стивън се появил доста късно в живота им. Майка му била на 42 години, когато го родила. Има един брат, Гордън. Той живее в Тексас, по-стар е с 15 години от Стивън, женен, с 4 деца. Уесли прехвърли бележките си и допълни информацията. Спариер бил роден в Глочестър, посещавал университета в Вирджиния, където получил бакалавърска степен по английски. После се записал в армията, където изкарал по-малко от 4 месеца. Следващите 11 месеца работил в печатница, където основната му задача била да поддържа машините. Иска ми се да науча повече неща за месеците, прекарани в армията, каза Марино. Няма много, отговори Уесли. След като се записал, го изпратили като новобранец в района на Великите езера.
Избрал военна журналистика като специалност и бил записан в школа за информация за отбраната в Форт Бенджамин Харисън, в Индианаполис. По-късно работил за главнокомандващия в Норфолк. Той вдигна поглед от бележките си. Около месец по-късно баща му умрял и Стивън се уволнил, за да може да се върне в Глочестър и да се грижи за майка си, която вече била болна от рак. А брат му? Запита Марино. Очевидно не е можел да се измъкне от работата и семейните си задължения в Тексас. Бентън ни изгледа замислено. Може да има и други причини. Разбира се, отношенията на Стивън с семейството му са ми доста интересни, но няма да науча много повече за известен период от време. Защо? Попитах. Прекалено е рисковано да говорим открито с брат му в този момент. Не искам той да се обади на Стивън и да ми върже ръцете. А и не е твърде вероятно Гордън да иска да ни сътрудничи. Членовете от едно семейство се държат заедно в такива случаи дори иначе да не се разбират. Е, все си говорил с някого, каза Марино. С няколко човека от армията, от университета в Вирджиния, с работодателя му на печатарската преса. Какво ти съобщиха за копелето? Самотник, отговори Уесли. Не особено добър като журналист. По-интересно му било да чете, вместо да интервюира някого или да пише материали. Очевидно печатарската преса му е подхождала доста добре. Седял си отзад с заровен в книгите нос, когато нямало много работа. Шефът му каза, че Стивън обичал да работи с пресата и другите машини, поддържал ги безупречно чисти, без нито едно петънце. Понякога дни наред не говорил с никого. Изобщо, описа го като особняк. Шефът даде ли ти някакви примери? Няколко неща, каза Бентън. Веднъж една от работничките си отрязала върха на пръста с ножа за хартия. Стивън побеснял, защото тя изцапала с кръв цялото оборудване, което той тъкмо грижливо бил почистил. Реакцията му при смъртта на майка му също не била нормална. Когато се обадили от болницата, той седял и си четял по време на обедната почивка. Не показал никакви чувства, просто се върнал на стола си и продължил да си чете. Истинско добросърдечно момче, забеляза Марино. Никой не го описа като добросърдечен. Какво е станало след смъртта на майка му? Попитах. Според мен тогава Стивън е получил наследството си. Преместил се в Уилиямсбърг, наел магазина на търговския площад и отворил залата на търговеца. Това станало преди 9 години. Година преди убийствата на Джил Харингтън и Елизабет Мот, казах. Уесли кимна. Тогава вече е бил в района. Живял е тук по време на всичките убийства. Работил е в книжарницата, откак я е отворил, освен за период от около 5 месеца преди 7 години. По това време магазинът бил затворен. Не знаем защо, нито пък къде е бил Спариер тогава. Той сам ли ръководи книжарницата? Попита Марино. Това е дребна работа. Няма други работници. Магазинът е затворен в понеделник. Когато няма много посетители, той просто седи зад тезгяха и чете. Ако напусне магазина преди времето за затваряне, или го заключва, или слага табелка, че ще се върне в еди колко си часа. Има и телефонен секретар. Ако търсиш определена книга или искаш той да ти намери нещо, което вече не се издава, можеш да съобщиш поръчката си на телефонния секретар. Странно е, че някой толкова антисоциален би захванал бизнес, който му налага контакт с клиентите, дори този контакт да е доста ограничен, казах. Всъщност е много подходящо, опроверга ме Уесли. Книжарницата може да служи като идеално прикритие за един воайор, някой, който страхотно обича да наблюдава хората, без да има личен контакт с тях. Много от студентите от университета посещават често магазина най-вече защото Спариер предлага редки, спрени от печат книги в допълнение към популярните четива. Предлага и широк избор от шпионски романи и военни списания, които му водят клиенти от близките военни бази. Ако той е нашият убиец, то наблюдаването на млади, привлекателни двойки и военни, които посещават книжарницата му, би възбудило воайорството му и в същото време би засилило чувството му за неравностойност, онеправданост и ярост. Би мразил това, на което завижда, и би завиждал на това, което мрази. Чудя се дали е бил обект на подигравки по времето, което е прекарал в армията, запитах. Според това, което чух, да. Поне до известна степен. Колегите му го смятали за лиглю и загубеняк, а началниците му го намирали арогантен и надменен, макар никога да нямали проблеми с дисциплината му.
Спариер нямал успехи с жените и странял от другите, отчасти защото така предпочитал, но и поради това, че другите го смятали за крайно непривлекателна личност. Може би пребиваването му в армията му е дало за първи път усещането, че е истински мъж, предположи Марино. Бил е това, което е искал да бъде. Баща му умрял и Спариер трябвало да се грижи за болната си майка. Сигурно се е чувствал прецакан. Напълно възможно е, съгласи се Уесли. При всички положения убиецът, с когото си имаме работа, смята, че другите хора са виновни за неприятностите му. Той не поема отговорност. Смята, че животът му е контролиран от другите, следователно да успее да контролира хората и заобикалящата го среда се превръща в мания за него. Звучи като че ли той си отмъщава на света, каза Марино. Убиецът показва силата си, продължи Уесли. Ако в главата му се въртят военни фантазии, аз вярвам, че е така, то той се смята за върховния войник. Убива, без да го хванат. Надхитря врага, играе си игрички с него и побеждава. Може би нарочно е нагласил нещата така, че да изглеждат като дело на професионален войник, дори на някой от лагера Пири. Негова собствена кампания за дезинформация, намесих се. Той не може да унищожи армията, допълни Уесли. Но може да се опита да съсипе имиджи, да я унижи и опозори. Да, и през цялото време се кикоти тайничко, обади се и Марино. Според мен най-важното е, че действията на убиеца са продукт на жестоки сексуални фантазии, възникнали доста рано поради изолираността му. Той вярва, че живее в несправедлив свят, а въображението му осигурява чудесно бягство от действителността. В фантазиите си той може да изразява чувствата си и да контролира хората, може да бъде всичко, което поиска. Господаря на живота и смъртта. Има властта да реши дали само да нарани или да убие някого. Лошото е, че Спариер не само си представя, че убива двойките, каза Марино. В противен случай ние тримата нямаше сега да сме тук и да водим подобен разговор. Страхувам се, че нещата не се развиват по този начин, възпротиви се Уесли. Ако жестокото, агресивно поведение доминира в мислите и въображението ти, ти започваш да действаш по начин, който те приближава все повече към действителното изразяване на тези емоции. Насилието произвежда повече мисли за насилие, а пък мислите създават повече насилие. След известно време насилието и убийството стават част от живота ти и ти не виждаш нищо нередно в това. Серийни убийци са ми казвали уверено, че те просто са правили това, за което всички други си мечтаят. Зло постига тези, които мислят зло, казах. После изложих теорията си за чантичката на Дебора Харви. Изглежда ми възможно убиецът да е знаел коя е Дебора Харви. Надали от самото начало, когато ги е отвлякал, но по времето на убийството вече е знаел. Обясни подробно, моля те, каза Уесли, като ме погледна с интерес. Някой от вас вижда ли е доклада за отпечатъците? Да, аз, отговори Марино. Както знаеш, когато Вандер прегледа чантичката на Дебора, той намери размазани петна по кредитните и карти, но нищо по шофьорската и книжка. Е, и? Марино изглеждаше озадачен. Съдържанието на чантичката и бе добре запазено, защото найлонът е водоустойчив. Кредитните карти и шофьорската и книжка бяха в пластмасови пликчета и закопчани в едно от отделенията, следователно предпазени от влиянието на времето и течностите, отделящи се при разлагане на телата. Ако Вандер въобще не бе открил нищо, щеше да е друг въпрос. Но ми се вижда интересно, че по кредитните карти имаше следи, но не и по шофьорската и книжка. Сигурни сме, че Дебора е вадила книжката си в 7.11, когато се е опитвала да купи бира. Държала я е, а и продавачката, Елен Джордан, също я е взимала в ръцете си. Смятам, че и убиецът е пипал шофьорската книжка, а после я е почистил. Защо пък би направил това? Запита Марино. Възможно е, когато е бил в колата им заедно с тях, Дебора да му е казала чия дъщеря е, отговорих. Интересно, обади се Бентън. Дебора може да е била скромна девойка, но е осъзнавала важността на семейството си и властта на майка си, продължих. Може да е информирала убиеца за това с надеждата да промени решението му, да го убеди, че ако ги нарани, ще трябва да заплати прескъпо за това. Това може да е стреснало убиеца и той да е поискал доказателство за самоличността й. Точно тогава може да е взел чантичката й, за да види името на шофьорската книжка. Как тогава чантичката се е оказала в гората и защо е оставил валето купа в нея? Попита Марино.
Вероятно, за да си осигури малко повече време, казах. Знаел е, че джипът бързо ще бъде намерен. Научил е коя е Дебора и е осъзнал, че цялата полиция ще започне да го търси. Възможно е, да е решил да играе на сигурно, като остави валето купа при телата, а не в джипа, където ще бъде открито веднага. Поставил е картата в чантичката, а нея я положил под тялото на Дебора. По този начин бил сигурен, че картата ще бъде намерена, но след доста време. Променя леко правилата, но все пак печели играта. Не е лошо. Ти как мислиш? Обърна се Марино към Уесли. Мисля, че може никога да не узнаем какво точно се е случило, отговори той. Но не бих се изненадал, ако Дебора е постъпила така, както Кей каза. Сигурно е само едно, без значение са думите на Дебора или заплахите й, защото за убиеца би било прекалено рисковано да освободи нея и Фред, те веднага щяха да отидат в полицията и да го идентифицират. Затова е продължил да изпълнява плана си за убийството, но това непредвидено събитие може да го е извадило от релсите. Да, каза ми Уесли. Това може да го е накарало да промени ритуала си. Също така е възможно с поставянето на картата в чантичката на Дебора да искал да изрази презрението си към нея. Един вид, майната ти, обобщи Марино. Възможно е, отговори Уесли. Стивен Спариер бе арестуван следващия петък, когато двама агенти на ФБР и един местен детектив, които го наблюдаваха по цял ден, го бяха последвали на паркинга на летище Нюпорт. Марино ми се обади преди разсъмване и първата ми мисъл бе, че е изчезнала още една двойка. Отне ми известно време да осъзная какво точно ми съобщаваше. Пипна ли го, докато свивал друг чифт номера, каза Марино. Обвинили го в кражба. Не могли да направят нищо повече, но поне сега имаме основание да му обърнем хастара. Друг Линкълн ли? Попитах. Този път модел 1991 година, сребристо сив. Сега е в килията и чака да се види с съдията. Няма начин да го задържат за такова дребно провинение. Най-доброто, което могат да направят, е да протакат разглеждането на случая му. После ще им се наложи да го пуснат. А заповед за обиск? Колибата му гъмжи от ченгета и агенти на ФБР в момента. Търсят всичко от списание на емен войник до военни играчки. И ти тръгваш натам, предполагам, казах. Да. Веднага ще те уведомя за всичко. Не ми беше възможно да заспя отново. Метнах си халата на гърба, слязох долу и запалих лампата в стаята на Аби. Аз съм, казах, когато тя се надигна. Аби се прозя и покри с ръка очите си. Съобщих и какво става. После отидохме в кухнята и заредихме кафеварката. Бих платила какво ли не, за да мога да присъствам, когато претърсват къщата, каза тя. Аби бе толкова напрегната, че се очудих как не изхвърча навън. Но тя остана цял ден вкъщи и изведнъж стана много работлива. Почисти стаята си, помогна ми в кухнята и дори измете терасата. Искаше да знае какво са открили полицаите и имаше достатъчно акъл, за да разбере, че ако отиде в Уилиамсбърг, няма да стигне до никъде, защото нямаше да й позволят да влезе в дома или книжарницата на Спариер. Марино се отби надвечер, когато ние с Аби зареждахме миялната машина. По израза на лицето му веднага разбрах, че новините не са добри. Първо ще ви кажа какво не намерихме, започна той. Не открихме дори едно шибано нещо, което би убедило съдебните заседатели, че Спариер е убил някого. Нямаше ножове, освен кухненските. Нямаше пистолети и амуниции. Никакви сувенири като обувки, бижута, кичури, коса или нещо друго, което може да е принадлежало на жертвите. Претърсихте ли и книжарницата? Попитах. О, да. И колата, разбира се. Нищичко. Е, кажи ни какво намерихте, казах отчаяно. Достатъчно откачени неща, за да се убедя напълно, че той е нашият човек, док, отговори Марино. Искам да кажа, той е кретен далеч не е добро момченце. Пада си по порно списания, от онези, дето са пълни с жестокости и насилие. Освен това има и доста военни книги, особено за ЦРУ и досиета с изрезки от вестници отново за ЦРУ. Всичките заведени по каталог, с етикети. Той е тип е по-подреден от някоя дърта библиотекарка. Открихте ли изрезки от вестници, свързани с тези случаи? Попита Аби. Да, включително и старите истории за Джил Харингтън и Елизабет Мот.
Освен това намерихме и каталози за доста от така наречените шпионски магазини, които предлагат всякакви идиотщини, свързани с оцеляването, от блиндирани коли до детектори за бомби и очила за нощно виждане. ФБР ще провери какво е поръчвал през всички тези години. А и дрешките на Спариер са интересни. Сигурно има около дозина найлонови анцузи в спалнята, черни или тъмносини. Етикетите им са изрязани, вероятно за да може да ги носи върху дрехите си, а след като си свърши работата, да ги изхвърли. Найлонът не изпуска почти нищо, казах. Якетата и найлоновите анцузи не оставят много влакна. Точно така. Да видим сега, какво още имаше. Марино поспря и довърши питието си. О, да. Две кутии с хирургически ръкавици и солидно количество от онези еднократни калъфи за обувки, които носите долу в моргата. Терлички. Да. Дето ги обувате в моргата, за не си цапате обувките с кръв. И познай какво. Намериха карти, цели четири тестета, никога не отваряни, още в целофана. Но не открихте отворено тесте с липсващо велекопа. Попитах с надежда в гласа. Но това не е изненадващо. Той вероятно си взима велето купа и после изхвърля цялото тесте. Всички ли са от един и същи вид? Не, различни са. Аби седеше мълчаливо на стола си, с скръстени в скута ръце. Не мога да разбера защо не сте намерили никакви оръжия, казах. Момчето е хитро, док. Внимателно е. Не е достатъчно внимателен. Запазил е изрезките за убийствата, анцузите, ръкавиците. И са го хванали на место престъплението, когато е крадял номерата на колата. Чудя се, дали не е бил готов да нападне отново. Той е имал откраднати номера на колата, когато е спрял и вас, посочи Марино. А този уикенд не сме чули за нито една изчезнала двойка. Това е вярно, замислих се. А и не носеше анцук. Може да го облича по-късно, да го държи в багажника си. Аз лично смятам, че си има цял комплект. Открихте ли спортен сак? Запита директно Аби. Не, отговори Марино. Нямаше комплект за убийци. Е, ако някога откриете спортен сак или комплект за убийства, добави Аби, тогава може би ще намерите ножа му, пистолета, очилата и всичко друго. Ще търсим, докато говедото се прибере вкъщи. Къде е той сега? Попитах. Седеше в кухнята и пиеше кафе, когато аз си тръгнах, отговори Марино. Направо невероятно. Ние претърсваме дома му, а той дори не се изпоти. Когато го запитахме за анцузите, ръкавиците и тестетата с карти, каза, че нямало да говори с нас, освен в присъствието на адвоката си. После отпи от кафето си и си запали цигара, като че ли ние въобще не сме там. О, да, това го пропуснах. Изродът пуши. Каква марка цигари? Поисках да науча. Дънхил. Вероятно ги купува от луксозното магазинче за тютюн до книжарницата. Използва и луксозна запалка. Доста скъпа. Това обяснява защо е махал хартията от фасовете, преди да ги остави на место престъпленията, казах. Дънхил се отличават лесно от останалите цигари. Знам, съгласи се Марино. Имат златен пръстен около филтъра. Имате ли изследвания от заподозрения? О, да, ухили се Марино. Това е козът, който трябва да надвие велето купа. Ако не можем да го свържем с останалите случаи, то поне ще го обесим заради убийствата на Джил Харингтън и Елизабет Мот. ДНК-то ще го закове. Иска ми се шибаните тестове да не изискваха толкова много време. Марино си тръгна и Аби студено ме погледна. Какво мислиш? Попитах. Всичко това са косвени доказателства. Да, за момента е така. Спариер има пари, каза тя. Ще си наеме най-добрия адвокат, който може да се купи с пари. Мога да ти кажа какво точно ще направи. Адвокатът ще представи нещата така, като че ли клиентът му е бил накиснат от ченгетата и федералните агенти, защото те са притиснати да разрешат тези случаи. Ще се види, че доста хора търсят изкупителна жертва, особено в светлината на обвиненията, които отправи Пат Харви. Аби. Все пак убиецът може да е някой от лагера Пиари. Ти всъщност не го вярваш, нали? Протестирах. Тя погледна часовника си. Може хората от ФБР вече да знаят кой е и да са се погрижили за проблема. Тайно и без да вдигат шум около действията си. Това би могло да обясни защо след Дебора и Фред не изчезна нито една двойка. А някой трябва да бъде накиснат, за да се премахнат подозренията и въпросът да бъде приключен задоволително за обществото.
Облегнах се на стола, вдигнах лицето си към тавана и затворих очи, докато Аби продължаваше тирадата си, без да спира. Няма съмнение, че Спариер е намислил нещо, щом крие номера. Но може просто да е свързано с наркотици. Може да е обикновен крадец или да се кефи, че кара с откраднати номера. Достатъчно е смахнат, за да подхожда за нашия човек, но светът е пълен с откачени, които никога не убиват. А и кой казва, че всичко в дома му не е било нарочно поставено там? Моля те, престани, казах кротко. Но тя не пожела. Прекалено е лесно. Анцузите, ръкавиците, картите, порнографията и изрезките от вестниците. А и няма логика в това, че не са намерили никакви амуниции или оръжие. Спариер е бил заловен неочаквано, не е знаел, че е под наблюдение. Всъщност не само, че логиката липсва, но и всичко изглежда прекалено удобно. Единственото нещо, което хората на ФБР не са могли да сложат в къщата, е пистолетът, изстрелил куршума, който ти извади от Дебора Харви. Права си. Не са могли да го пробутат. Станах и се захванах с бърсане на прах, защото не можех да седя спокойно. Интересно е, че единственото доказателство, което не са могли да пробутат, не се е появило. И преди бях чувала истории за полицията и федералните агенти, които поставяли някъде улики, за да обвинят някого. Вътрешни работи сигурно имаше цяла стая документи, пълни с подобни обвинения. Не ме слушаш, каза Аби. Ще отида да се изкъпя, отговорих уморено. Аби се приближи до мивката, където изцеждах кърпата за чинии. Кей. Спрях работата си и я погледнах. Искаш да е лесно, упрекна ме тя. Винаги съм искала нещата да са лесни, но никога не са. Искаш да е лесно, повтори тя. Не желаеш дори да помислиш, че хората, на които се доверяваш, могат да изпратят невинен човек на електрическия стол, за да си предпазят собствените задници. Не става дума за това. Не бих искала да го мисля и отказвам да го направя, освен ако има някакво доказателство. А и Марино е бил в дома на Спариер. Той никога не би участвал в подобно нещо. Бил е, отдалечи се от мен Аби. Но не е бил първият, който е отишъл там. По времето, когато е пристигнал в къщата, вече е можел да види това, което те са искали да види. 17. Първият човек, когато видях, щом стигнах до офиса в понеделник, бе Филдинг. Вече бе облякал униформата си и чакаше да се качи в асансьора. Забелязах найлоновите сини еднократни терлици върху маратонките му и се сетих за намереното от полицията в къщата на Стивен Спариер. Нашите доставчици бяха с държавен договор. Но във всеки град имаше много други магазини, които продаваха терлици и хирургически ръкавици. Нямаше нужда да си лекар, за да си купиш подобни стоки, така както нямаше нужда да си полицай, за да можеш да си купиш униформа, значка или пистолет. Надявам се, че си си починала добре през нощта, ме предупреди Филдинг, когато вратата на асансьора се отвори. Влязохме вътре. Готова съм за лошите ти новини. Какво имаме за тази сутрин? Попитах. 6 аутопсии, всичките убийства. Страхотно, казах раздразнено. Да, почитателите на ножове и пистолети са имали натоварен уикенд. 4 стрелби, 2 намушквания. Пролетта дойде. Слязохме на втория етаж. Свалях сакото си и си навивах ръкавите, когато влязох в кабинета си. Марино седеше на един от столовете с куфърчето си в скута и пушеше цигара. Реших, че някой от сутрешните случаи е негов, но после той ми подаде 2 доклада от лабораторията. Мислех, че ще искаш да ги видиш, каза той. Върху един от докладите бе напечатано името Стивен Спариер. Серологичната лаборатория вече бе довършила изследванията на кръвта му. Другият доклад бе на 8 години, резултатите от пробата на кръвта, открита в колата на Елизабет Мот. Разбира се, ще почакаме още малко, преди да дойдат резултатите от ДНК-то, започна Марино. Но до момента е добре. Настаних се зад бюрото и започнах да разучавам докладите. Кръвта от Volkswagen AB група 0, тип PGM1, е AB тип B, AD тип 1 и S тип 1. Това е новата характеристика на кръвните групи, определени по ензимен метод. Тази определена комбинация можеше да се срещне в приблизително 8% от населението. Резултатите съвпадаха с тези на Стивен Спариер. Той също бе група 0, типовете при другите кръвни проби съвпадаха, но тъй като бяха изследвани повечето ензими, комбинацията можеше да бъде сведена до 1% от населението.
Не е достатъчно, за да го обвиним в убийство, казах на Марино. Трябва да имаме нещо повече от факта, че резултатът от кръвната му проба го включва в група, състояща се от хиляди. Тъпо е, че докладът за старата кръв не е по-подробен. Тогава не са изследвали толкова много ензими, обясних. Могат ли да го направят сега? Предложи той. Ако успеем да стесним групата, това много би ни помогнало. Проклетото изследване на ДНК-то на Спариер ще отнеме седмици. Няма да могат, казах. Кръвта от колата на Елизабет е прекалено стара. След толкова много години ензимите са се разпаднали, така че този път резултатите ще бъдат по-неточни, отколкото в 8-годишния доклад. Най-доброто, което можеш да получиш сега, е дали е група А, Б или 0, а почти половината от населението е 0. Нямаме друг избор, освен да чакаме резултатите от ДНК-то. Освен това, добавих, дори да можеш да го заключиш още сега, той веднага ще излезе под гаранция. Надявам се, че все още е под наблюдение. Наблюдават го като ястреби и можеш да се обзаложиш, че Спариер го знае. Добрата новина е, че не е твърде вероятно да опита да пречука някого. Лошата обаче е, че има време да унищожи всички доказателства, които не открихме. Например, оръжието. Липсващият спортен сак. Странно е, че не можахме да го намерим. Направихме всичко възможно. Само дето не му разкъртихме пода. Може би е трябвало да го разкъртите. Да, вероятно си права. Замислих се къде ли Спариер би могъл да скрие спортния сак и изведнъж се сетих. Не разбирах защо не съм се сетила по-рано. С каква фигура е Спариер? Попитах. Не е много едър, но изглежда доста силен. Няма и грам пластина. Значи сигурно се грижи за себе си, спортува. Вероятно. Защо? Ако членува в някой спортен клуб, там трябва да има шкафче. Аз имам фуестуот. Ако исках да скрие нещо, това щеше да е чудесно място за целта. На никого не би направило впечатление, че излизам от клуба с сак в ръка, или че слагам сака обратно в шкафчето. Интересна идея, каза Марино замислено. Ще разпитам тук там да видя какво мога да открия. Той запали нова цигара и отвори куфърчето си. Имам снимки от колибата му, ако се интересуваш. Погледнах часовника. Долу ме чака ужасно много работа. Трябва да побързаме. Той ми подаде дебел кафяв плик с снимки. Бяха подредени грижливо и да ги разглеждаш бе все едно да видиш дома на Спариер през очите на Марино. Започваха от тухлената фасада на колониалната къща с редица чемшири отпред. Виждаше се и каменната пътечка, която водеше към задната врата. Отзад се намираше и малкото павирено пътче към гаража, който беше залепен до къщата. Подредих още няколко снимки и се озовах във всекидневната му. На голия дървен пот, до стъклената масичка за кафе, стоеше сиво кожено канапе. В средата на масичката имаше назъбено бронзово растение, показващо се от парче корал. Последният екземпляр на Смитсониан лежеше успоредно на ръба на масата. В средата й беше дистанционното, което очевидно управляваше телевизора, окачен на белия таван. Огромен киноекран бе сгънат в незабележим орло над библиотечката, изпълнена с видеокасети с грижливо поставени етикети. Повечето бяха прибрани в твърди кутии, но не можех да различа заглавията. От едната страна на библиотечката стоеше луксозна уредба. Той кретен си е направил собствено кино, каза Марино. Усилватели и колони във всяка стая. Цялото оборудване сигурно струва повече от Мерцедеса ти. А и не е седял тук нощем, за да гледа музикални звуци. Тези касети в библиотеката, посочи той през бюрото ми, всичките са от рода на смъртоносно оръжие, дивотии за Виетнам и заразни отмъстители. На горната лавица са подредени любимите му касети. Приличат на нормалните хитове, но като сложиш във видеото някоя от тях, получаваш лека изненада. Например, онази с заглавието «Край златното езеро» би трябвало да бъде наречена «Край помийната яма». Порнография, изпълнена с жестокости и насилие. С нощи ние с Бентън прегледахме филмчетата му. Направо невероятно, мамка му. Горе-долу през минута изпитвах желание да ида да се изкъпя. Открихте ли някакви любителски филми? Не. Нито пък някакви порнографски уреди. Погледнах останалите снимки. Прозорците бяха закрити от сиви штори. Нямаше завеси в нито една от стаите, дори и на горния етаж, където спеше това противно същество. Месинговото легло бе огромно, грижливо изпънато, с бели чершафи, но без кувертюра.
Отворените чекмеджета на скрина показваха анцузите, за които ми бе споменал Марино. В кутиите на пода на гардероба бяха прибрани хирургическите ръкавици и терлици. Няма нищо тъкано, учудих се, докато прибирах снимките в плика. Никога преди не съм виждала къща, в която да няма поне един килим. Няма и завеси. Дори на душа, каза Марино. Той е в стъклена кабинка. Разбира се, има хавли, чершафи и дрехите му. Вероятно ги пере непрекъснато. Тапицерията на Линкълна е кожена, а мокетът е покрит с пластмасови постелки. Има ли някакво домашно животно? Не. Начинът, по който е обзавел къщата си, може да говори за нещо повече от характера му. Марино ме погледна в очите. Да, и аз си помислих същото. Не му се налага да се тревожи дали няма да остави някъде влакна или косми от животни. Мислила ли си някога по въпроса защо всичките изоставени коли бяха толкова чисти? Бях мислила. Може да ги чисти с прахосмукачка след убийствата, каза Марино. В някоя автомивка. Или бензиностанция, жилищен комплекс, всяко място, където можеш да наемеш прахосмукачка. Убийствата са били извършени късно през нощта. Ако след тях е спирал някъде, за да почисти колите, наоколо не би имало много хора, които да го забележат. Възможно е. Кой го знае какво е вършил? Казах. Но картинката, която виждаме, представя маниакално спретнат и грижлив човек. Някой, обзет от силна параноя и добре запознат с уликите, които са важни за криминологичните изследвания. Марино се облегна на стола си и каза. През уикенда посетих 7-11, където са се отбили Дебора и Фред в нощта, когато изчезнаха. Поговорих си с продавачката. Елен Джордан. Той кимна. Показах и няколко снимки и я попитах дали някой от типовете не прилича на човека, който е купил кафе в нощта, когато Дебора и Фред са били там. Тя избра Спариер. Сигурна ли беше? Да. Каза, че е носил някакво тъмно яке. Всъщност всичко, което си спомняше, бе, че човекът е бил с тъмни дрехи. Струва ми се, че Спариер вече си е бил облякал ланцуга, когато е влязъл в 7-11. Размислих върху доста неща. Ще започнем с двете, за които сме сигурни, че са факт. Изоставените коли бяха много чисти, а в четирите случая преди Дебора и Фред по седалката на шофьора намирахме бели памучни влакна, нали? Да, съгласих се. Добре. Мисля, че психопатът е обикалял, за да си търси жертви, когато е видял Дебора и Фред на пътя. Може да е забелязал, че седят много близо един до друг, главата е облегната на рамото му или нещо подобно. Това го е въодушевило. Проследил ги, спрял пред 7-11 веднага след тях. Възможно е да е облякал ланцуга си в този момент, а може и вече да е бил с него. После влиза в магазина, разглежда списания, купува си кафе и слуша разговора им с продавачката. Дочува, че тя им обяснява как да стигнат до най-близкото място за отдих, където има туалетна. После си тръгва, подкарва бързо по И-64, завива на мястото за отдих и паркира. Приготвя си сака с оръжията, въжетата и ръкавиците и става невидим, докато пристигнат Дебора и Фред. Вероятно изчаква тя да отиде до туалетната, приближава се към Фред и му разказва някаква история за това, че колата му се е счупила или нещо подобно. Възможно е да го е излъгал, че е тренирал в гимнастическия салон, за да обясни защо е облечен по този начин. Фред не би ли се сетил, че го е видял в 7-11? Съмнявам се, отговори Марино. Но това е без значение. Спариер може да е имал наглостта да спомене това, да каже, че малко след като си е купил кафето, колата му се е развалила. Излъгал е, че току-що се е обадил на пътна помощ и помолил Фред да го закара до колата му, за да може той да изчака помощта. Обяснил е, че колата му е недалеч от тукита. На. Фред се съгласява, а после се появява Дебора. А след като Спариер е влязъл в джипа, те вече са били негови. Спомних си как описваха Фред като услужлив и щедър. Вероятно винаги е бил готов да помогне на някой закъсал непознат, особено ако той е бил спретнат и приличен на външен вид като Стивен Спариер. Джипът излиза отново на магистралата и Спариер разкопчава сака си, слага си ръкавиците и терлиците, вади пистолета и го насочва към главата на Дебора. Сетих се за реакцията на хрътката, когато подуши седалката на Дебора. Кучето бе доловило ужаса й. Той заповядва на Фред да кара към предварително избраното от Спариер място.
Докато стигнат до черния път, ръцете на Дебора вероятно вече са били завързани зад гърба й, а обувките и чорапите – свалени. Спариер нарежда и на Фред да се събуе, после завързва ръцете му. Изкарва младежите от джипа и ги повежда към гората. Сигурно е носил очилата за нощно виждане, за да може да се ориентира. Възможно е и тях да държи в сака си. После започва да си играе с тях, продължи Марино с развълнуван глас. Убива първо Фред, а след това се захваща с Дебора. Тя се съпротивлява, порязва се, а той я застрелва. Тогава Спариер завлича телата им до сечището, разполага ги едно до друго, поставя нейната ръка под неговата, за да изглеждат като че ли се държат за ръце. Изпушва няколко цигари, като вероятно седи до труповете и се наслаждава на победата си. После се връща в джипа, сваля анцуга, ръкавиците, терлиците и ги слага в найлонов плик, който държи в сака си. Възможно е да е прибрал там и обувките и чорапите на хлапетата. Потегля, намира някое безлюдно място с прахосмукачки под найем и почиства джипа грижливо, особено мястото на шофьора, където той е седял. Предполагам, че после е покрил с нещо седалката. Може да е с сгънат бял чершав, или бяла хавлия като в първите четири случая. Повечето спортни клубове, прекъснах го, имат сервиз, който им подсигурява кърпите. Държат големи количества от тях в съблекалните. Ако сакът с оборудването му за убийство е прибран в някое шкафче. Марино ме прекъсна. Да, разбирам те много добре. По дяволите. Май ще е по-разумно бързо да се заема с това. Бяла хавлия би обяснила намерените бели памучни влакна, добавих. Само дето този път може да е използвал нещо различно. Кой би могъл да знае, по дяволите? Може в случая с Дебора и Фред да е седял на обикновен найлонов чувал за буклук. Важното е, че е седял на нещо, за да не остави влакна от дрехите си по седалката. Спомни си, вече не е носил ланцуга, защото той е бил окървавен. Та Спариер си тръгва, изоставя джипа там, където го намерихме, и се отправя пеша през магистралата към източното място за отдих, където е паркиран линкълнът му. Изчезва оттам. Мисията му е завършена. В онази нощ, вероятно е имало доста коли на мястото за отдих, казах. Никой не би обърнал внимание на паркирания Линкълн. Но дори и някой да го беше забелязал, номерата са били сменени, така че да не могат да разберат, че е той. Точно така. Това е последната му задача, да върне номерата на колата, от която ги е откраднал, или ако това не е възможно, просто да ги изхвърли някъде. Марино млъкна за момент и разтри очите си. Имам чувството, че Спариер си е избрал метода на действие и винаги се придържа към него. Обикаля, набелязва си жертвите, проследява ги и знае, че ще извади късмет, ако те спрат някъде, бар или място за отдих, където ще се забавят достатъчно, за да може да се приготви. После ги приближава, лъже ги нещо и те започват да му се доверяват. Възможно е да убива веднъж на 50 обиколки, но все още се наслаждава на това. Сценарият изглежда правдоподобен за последните 5 случая, казах. Но ми се струва, че не би свършил много добра работа при Джил и Елизабет. Ако той е оставил колата си пред мотела, това е на около 7 км разстояние от бар Котва. Не сме сигурни, че Спариер ги е приближил в бара. Имам чувството, че е така. Марино ме погледна очудено. Защо? Защото те са посещавали магазина му преди, обясних. Познавали са се с него, макар да се съмнявам, че са го познавали много добре. Предполагам той ги е наблюдавал, когато са идвали да си купуват вестници и книги. Сигурно веднага е усетил, че двете момичета са били повече от приятелки, и това го е раздвижило. Той има мания по отношение на двойките. Вероятно тогава е замислил първите си убийства и е решил, че да убие две жени е по-лесно, отколкото ако си има работа с мъж и жена. Планирал е престъплението дълго време, фантазиите му са се подхранвали от всяко идване на Джил и Елизабет в магазина. Може да ги е следил, да е обикалял около тях, да се е упражнявал. Вече е бил избрал гората, където живее господин Джойс, и сигурно точно той е застрелил кучето. После една вечер проследява Джил и Елизабет до бар Котва и тогава решава да извърши убийството. Оставя някъде колата си, отива пеша до бара с сак в ръката. Мислиш ли, че е влязъл в бара и ги е наблюдавал, докато си пият бирата? Не, отговорих. Смятам, че е прекалено предпазлив, за да направи подобно нещо. Предполагам, е изчакал да излязат от бара и да се качат в колата си. Тогава ги е приближил и е измислил някаква лъжа, например, че колата му е счупена.
Той е притежавал магазина, който те двете често са посещавали. Не са имали причина да се страхуват от него. Той влиза в колата и малко след това разкрива намеренията си. Не стигат до гората, а всичко свършва на гробището. Жените, особено Джил, не са му помогнали да осъществи плановете си. А той кърви в Фолксвагена, каза Марино. Вероятно кръв от носа. А нито една прахосмукачка не може да почисти кръв от седалка или постелка за пода. Смятам, че дори не си е дал труда да почиства с прахосмукачка. Вероятно е бил паникьосен. Сигурно е изоставил колата на първото удобно място, което просто се е случило да е мотелът. А само Господ знае къде е била паркирана неговата кола. Но ми се струва, че му се е наложило да походи малко. Възможно е епизодът с двете жени да го е оплашил толкова много, че по тази причина да не е направил нищо през следващите 5 години. Не мисля, че е така, казах. Нещо липсва. Няколко седмици по-късно седях в кабинета си вкъщи и работех, когато телефонът звънна. Записаното на телефонния ми секретар съобщение тъкмо започваше, когато човекът затвори. Половин час по-късно телефонът отново иззвъня. Този път отговорих преди машината. Казах ало и линията отново прекъсна. Вероятно някой се опитваше да хване Аби и не желаеше да говори с мен. Може Клифърд Ринг да е открил къде е тя. Разсеяно отидох до хладилника, за да си приготвя нещо за хапване. Спрях се на сандвич с сирене. После се върнах в кабинета си и се захванах с сметките си. Чух приближаването на кола и скърцането на чакъл под гумите й. Реших, че Аби, но на вратата се позвани. Погледнах през шпионката и видях Пат Харви, облечена в червено яке. Сетих се за обажданията по телефона. Искала е да е сигурна, че съм си у дома, за да може да говори с мен лице в лице. Тя ме поздрави с думите съжалявам, че се натрапвам, но виждах, че всъщност никак не съжалява. Моля, влезте, казах неохотно. Тя ме последва в кухнята, където изсипах чаша кафе. Седна сковано до масата, като държеше чашата си в ръка. Ще бъда напълно откровена с вас, започна тя. Научих, че човекът, когато арестуваха в Уилиамсбърг, Стивен Спариър, е убил 2 жени преди 8 години. Къде чухте това? Няма значение. Престъплението не било разкрито, а сега го свързват с убийствата на 5-те двойки. 2-те жени били първите жертви на Стивен Спариър. Забелязах, че клепачът на лявото и око трепери. Физическата разруха на Пат Харви от последната ни среща насам бе шокираща. Рижавата и коса висеше безжизнено, очите й гледаха тъпо, кожата й бе бледа и повехнала. Изглеждаше дори по-слаба, отколкото на пресконференцията. Не съм убедена, че ви разбирам, казах напрегнато. Накарал ги е да му се доверят и те са станали уязвими. Точно както постъпи и с останалите, с дъщеря ми и Фред. Тя изговори всичко това, като че ли то бе неопровержим факт. Пат Харви бе осъдила Стивен Спариър в мислите си. Но той никога няма да бъде наказан за убийството на Деби, продължи тя. Знам вече това. Много е рано, за да се знае подобно нещо, отговорих спокойно. Нямат доказателства. Намереното в дома му не е достатъчно. Тези улики не могат да издържат в съда, ако въобще някога случаите стигнат до съда. Не можеш да обвиниш някого в убийство просто защото си намерил изрезки от вестници и хирургически ръкавици в дома му, особено ако защитата претендира, че уликите са били пробутани, за да бъде обвинен клиентът му. Беше говорила с Аби, помислих си отчаяно. Единственото доказателство, продължи тя следен тон, е кръвта, намерена в колата на жените. Всичко ще зависи от ДНК-то, а ще има и доста въпроси, защото това се е случило толкова отдавна. Дори ако отпечатъците са впаднати, съдът приеме доказателствата, не е сигурно, че и съдебните заседатели ще постъпят по същия начин, особено след като полицията не е намерила оръжието, с което е извършено убийството. Все още го търсят. Той имаше предостатъчно време, за да се отърве от него, отговори тя и беше права. Марино бе открил, че Спариър е тренирал в гимнастически салон, недалеч от дома си. Полицаите бяха претърсили шкафчето му, което не само се заключвало, но имало и катинар. Шкафчето било празно. Синият спортен сак, с който Спариър бил виждан, не бе намерен, а и никога нямаше да бъде. В това поне бях сигурна. Какво искате от мен, госпожо Харви? Искам да ми отговорите на въпросите. Какви въпроси? Ако има някоя улика, за която не знам, смятам,
че ще е разумно, ако ме уведомите. Разследването не е приключило. Полицията и ФБР се трудят усилено върху случая на дъщеря ви, госпожо Харви. Тя се огледа из кухнята. Говорят ли с вас? Изведнъж разбрах. Никой, директно замесен в разследването, не обръщаше никакво внимание на Пат Харви. Тя се бе превърнала в пари, вероятно дори в обект на подигравки. Нямаше да ми признае подобно нещо, но това бе причината тя да се появи на вратата ми. Вярвате ли, че Стивен Спариер е убил дъщеря ми? Какво значение има моето мнение? Попитах. Има голямо значение. Защо? Повторих въпроса си. Вие не казвате мнението си, без да помислите. Смятам, че не бихте стигнали до някакъв извод или повярвали в нещо просто защото искате да е така. Запозната сте с уликите. Гласът ти потрепери. А и вие се погрижихте за Деби. Не знаех какво да кажа. Ще ви попитам отново. Вярвате ли, че Стивен Спариер ги е убил? Поколебах се, макар и само за секунда, но тя бе достатъчна. Когато и казах, че просто не мога да отговоря на подобен въпрос, а и не знам отговора, тя не пожела да ме изслуша. Пат Харви стана от стола си. Наблюдавах я как излиза в нощта, профилът и слабо се освети от светлината в ягуари, когато тя се качи в него и го подкара. Аби се прибра, когато вече се бях отказала да я чакам и си бях легнала. Спях леко и отворих очи веднага, щом чух, че долу тече вода. Погледнах часовника. Беше почти полунощ. Станах и облякох халата си. Аби сигурно бе чула стъпките ми по коридора, защото, когато стигнах до стаята й, тя стоеше пред вратата по пижама и с боси крака. Докъсно стоиш будна, каза тя. Ти също. Ами аз. Тя не можа да довърши изречението си, защото влязох в спалнята и седнах на леглото. Какво става? Запита тя неловко. Пат Харви ме посети тази вечер. Говорила си с нея. Говорих с много хора. Знам, че искаш да й помогнеш, казах. Знам, че си възмутена от начина, по който използваха смъртта на дъщеря й, за да я съсипят. Госпожа Харви е чудесна жена и смятам, че ти наистина държиш на нея. Но тя не трябва да се намесва в разследването, Аби. Тя ме погледна, без да проговори. За нейно собствено добро, добавих. Аби седна на килима с кръстосани крака като индианец и се облегна на стената. Какво ти каза? Попита ме тя. Убедена е, че Спариер е убил дъщеря й, но никога няма да бъде наказан за това. Наистина нямам нищо общо с заключението, до което е стигнала, каза Аби. Пат има своя собствена глава. Спариер ще се яви в съда в петък. Тя възнамерява ли да присъства? Обвинението е само в дребна кражба. Но ако искаш да знаеш дали се тревожа Пат да не се появи и да направи сцена. Аби поклати глава. Няма начин. Появата й не би свършила никаква работа. Тя не е идиот, Кей. А ти? Какво? Аз идиот ли съм? Отново се опита да ме отклони Аби. Ще бъдеш ли в съда? Естествено. И ще ти кажа как точно ще премине всичко. Той ще се признае за виновен в дребна кражба и ще го шамаросат с глоба от 1500 долара. Ще прекара известно време в затвора, вероятно около месец. Ченгетата се надяват той да се поизпоти зад решетките, да се скапе и да проговори. Откъде знаеш това? Той няма да проговори, продължи тя. Те ще го изведат от съда пред всички и ще го напъхат в патрулната кола. Всичко е замислено, за да го сплашат и унижат, но няма да свърши работа. Той знае, че те нямат достатъчно доказателства. Ще си излежи времето в затвора и ще си тръгне. Един месец не е вечност. Звучиш като че ли го съжаляваш. Не изпитвам чувства към него, каза тя. Спариер си падал по кокаина според адвоката му и в нощта, когато ченгетата го хванали да краде номерата, бил решил да си купи наркотици. Страхувал се, че търговецът на наркотици може да е доносник, да запише номера му и после да го даде на ченгетата. Това е обяснението за кражбата на номерата. Ти не вярваш на това, нали? Запитах разгорещено. Аби протегна краката си и леко се намръщи. Без да проговори, се изправи и излезе от стаята. Последвах я в кухнята, раздразнението ми се увеличаваше. Тя започна да пълни една чаша след. Поставих ръце на раменете и я обърнах с лице към мен. Слушаш ли ме? Погледът ти стана по-мек. Моля те, не ми се ядосвай. Това, което правя, няма нищо общо с теб или с приятелството ни, каза тя нежно.
Какво приятелство? Имам чувството, че вече дори не те познавам. Оставяш пари из къщата, като че ли не съм нищо повече от една проклета слугиня. Не си спомням последния път, когато сме се хранили заедно. Не говориш с мен. Обхваната си от мания заради проклетата си книга. Видя какво се случи с Пат Харви. Не разбираш ли, че и с теб става същото? Аби не ми отговори. Имам чувството, че взимаш някакво решение. Защо не ми кажеш какво е то? Продължих да я моля. Не взимам решение, отговори тя кротко и се дръпна от мен. Всичко вече е решено. Филдинг ми се обади рано в събота сутринта, за да ми каже, че не ни предстоят аутопсии, и аз изтощена се върнах обратно в леглото. Станах доста късно. Взех дълъг горещ душ и се почувствах готова да се разправям с Аби, да пробвам да поправя по някакъв начин разрушеното ни приятелство. Слязох долу и почуках на вратата й, но не последва отговор. Излязох навън, за да взема вестника, и видях, че колата я няма. Вбесена, че тя отново бе успяла да избяга от мен, заредих кафеварката. Пиех втората си чаша, когато късо заглавие прикова вниманието ми. Мъж от Уилиамсбърг получава условна присъда. Ужасена прочетох, че Стивен Спариернер бил изпратен в затвора след явяването си в съда предишния ден, както Аби бе предрекла. Той се признал виновен за дребна кражба, но понеже нямал криминално досие и винаги до сега бил спазващ законите гражданин на Уилиамсбърг, бил глобен $1000 и пуснат на свобода. Всичко вече е решено, бе казала Аби. За това ли говореше? Ако е знаела, че Спариер ще бъде освободен, защо нарочно ме бе подвела? Напуснах кухнята и отворих вратата на спалнята й. Леглото беше оправено, завесите дръпнати. В банята забелязах капки вода в мивката и леко ухание на парфюм. Не беше излязла отдавна. Огледах се за куфърчето и касетофона й, но не можах да ги открия. 38 калибровият и пистолет липсваше от чекмеджето. Прерових навсякъде и най-накрая намерих бележниците й, скрити под дрехите. Седнах на ръба на леглото и нервно започнах да ги прелиствам. Преминавах през дните и седмиците и нещата постепенно ми се изясняваха. Кръстоносният поход на Аби за разкриването на тези убийства се бе превърнал в амбициозна мания за нея. Тя изглеждаше завладяна от мисли за Спариер. Ако той бе виновен, тя възнамеряваше да фокусира цялата си книга върху историята му, да изследва болния му мозък. Ако бе невинен, случаят щеше да се превърне в друг Гейнсвил, бе написала тя, позовавайки се на серийните убийства на студенти от университета, при които името на заподозрения се произнасяше във всяка къща, а в последствие се оказа, че той е невинен. Само дето ще бъде много по-лошо от Гейнсвил, бе добавила тя. Заради значението на картата. Отначало Спариер упорито бе отказвал молбите на Аби за интервю. Но в края на миналата седмица тя опитала отново и той отговорил на обаждането й. Предложил и да се видят след делото, като и съобщил, че адвокатът му направил сделка. Каза, че е чел статиите ми в пост през миналите години, беше написала Аби, а и си спомнил името ми още от времето, когато бях в Ричмънд. Спомнил си, че бях писала за Джил и Елизабет, и отбеляза, че те били свестни момичета и се надявал, че гетата най-после да хванат онзи психопат. Знаеше и за сестра ми, бил чел за убийството й. По тази причина най-после се съгласи да говори с мен. Каза, че ми съчувствал, разбирал какво е да си жертва, а случилото се с сестра ми, било превърнало и мен в такава. Аз съм жертва, каза той. Можем да си поговорим за това. Вероятно ще ми помогнете да разбера за какво е всичко това. Той предложи да отида в дома му в събота сутрин, към 11 часа, и аз се съгласих, при положение, че интервюто ще е изключително за мен. Той отговори, че нямал нищо против, още повече, че не възнамерявал да говори с никой друг, щом аз ще разкажа историята му, или по-скоро истината, както той се изрази. Благодаря ти, Господи. Майната е и на теб, и на книгата ти, Клиф. Губиш? Значи Клифърд Ринг също пишеше книга по тези случаи. Мили Боже! Нищо чудно, че Аби се държеше толкова странно. Беше ме излъгала, когато ми каза, че знаела какво ще стане на делото на Спариер. Не е искала да заподозря плановете и да посети къщата му, а е знаела, че въобще не бих се сетила за това, ако смятам, че той е в затвора. Спомних си думите й, че вече не се доверява на никого. Така беше очевидно дори с мен. Погледнах часовника си. Беше 11:15. Марино го нямаше, затова оставих съобщение на пейджера му.
После се обадих на полицията в Уилиамсбърг. Стори ми се, че телефонът звъни около час, преди секретарката най-после да го вдигне. Казах и, че се налага незабавно да говоря с някой от детективите. Сега всички те са из улиците. Тогава искам да говоря с този, който е все още в участъка. Тя ме прехвърли на някакъв сержант. Представих се и казах. Знаете кой е Стивен Спариър, нали? Няма начин да работиш тук и да не знаеш. Една журналистка го интервюира в дома му. Съобщавам ви, за да уведомите хората, които го наблюдават, че тя е там, и за да се уверят те, че всичко е наред. Последва дълга пауза. Изшумоля хартия. Звучеше като че ли сержантът яде нещо. После той се обади. Спариър вече не е под наблюдение. Моля. Казах ви, нашите момчета бяха оттеглени. Защо? Настоях аз. Е, това не знам, док. Бях в отпуск през последните. Слушайте сега, искам веднага да изпратите кола до къщата и да се уверите, че всичко е наред. Едва успях да се удържа да не се развикам. Не се тревожете. Гласът му прозвуча вбесяващо спокойно. Ще предам изискванията ви. Затворих телефона и чух, че приближава някаква кола. Аби, слава богу! Погледнах през прозореца и видях Марино. Отворих вратата, преди той да успее да позвани. Бях в района, когато ми предадоха съобщението ти, така че... Къщата на Спариър. Хванах го за ръката. Аби е там. И пистолетът ти е в нея. Небето беше мрачно и заваля силен дъжд, докато ние с Марино хвърчахме по 64. Всички мускули в тялото ми бяха ужасно напрегнати. Сърцето ми биеше лудо. Успокой се, каза Марино, когато завихме към отбивката за Уилиамсбърг. Независимо дали ченгетата го наблюдават или не, той не е толкова тъп, че да й направи нещо. Знаеш го. Той няма да направи нищо такова. Завихме в тихата улица, където живееше Спариър. Видяхме само една кола. Мамка му, измърмори Марино под носа си. Пред къщата на Спариър бе паркиран черен ягуар. Пат Харви, казах. О, Боже Господи! Марино удари спирачките. Стой тук, нареди ми той. Марино изхвърча от колата, като че ли бе изстрелен, и се затича по пътя под проливния дъжд. Сърцето ми ускори ритъма си, когато той ритна вратата, за да я отвори, и с пистолет в ръка изчезна вътре. Вратата остана отворена, после Марино се появи отново. Погледна към мен и извика нещо, което не успях да разбера. Излязох от колата и се затичах натам. За секунди дрехите ми прогизнаха от дъжда. В момента, когато влязох в антрето, усетих миризма на барут. Обадих се за помощ, каза Марино, като се оглеждаше наоколо. И двамата са там. Всекидневната се намираше вляво. Марино забърза по стълбите, водещи към втория етаж. Снимките от къщата на Спариър изплуваха в мислите ми. Познах стъклената масичка за кафе и видях пистолета върху нея. Под тялото на Спариър имаше локва кръв. Вторият пистолет лежеше на няколко метра в страни. Спариър бе по очи, на сантиметри от сивото кожено канапе, където Аби лежеше на една страна. Тя гледаше към възглавницата под бузата и с празен поглед. Предницата на светло-синята и блуза бе отцветена в ярко-червено. За момент не знаех какво да направя. Струваше ми се, че в главата ми шуми буря. Клекнах до Спариър и го обърнах, без да се интересувам от кръвта, в която стъпваха обувките ми. Беше мъртъв, застрелен в корема и гърдите. Отидох бързо до канапето и докоснах врата на Аби. Нямаше пулс. Обърнах я по гръб и започнах изкуствено дишане, но сърцето и дробовете й отдавна бяха забравили това, което трябваше да правят. Държах лицето и в ръцете си, усещах топлината и долавях уханието на парфюма й. Не можех повече да се контролирам и се разплаках. Не обърнах внимание на стъпките по дървения пот, докато не осъзнах, че са прекалено леки, за да принадлежат на Марино. Погледнах нагоре в момента, когато Пат Харви вдигна пистолета от масичката. Втренчих се очудено в нея и отворих уста. Съжалявам, каза тя. Пистолетът подскачаше в ръката й, когато го насочи към мен. Госпожо Харви. Гласът ми се прекъсна и протегнах ръце, изцапани с кръвта на Аби. Моля ви. Просто стойте там. Тя се отдръпна на няколко стъпки и леко наклони пистолета. Колкото и да е странно, първата ми мисъл бе, че тя е облечена със същото червено яке, с което бе дошла в дома ми. Аби е мъртва, казах. Пат Харви не реагира.
Лицето й беше посивяло, а очите толкова тъмни, че изглеждаха черни. Опитах се да намеря телефон. Той няма нито един телефон. Моля ви, оставете оръжието. Той го направи. Уби моята Деби, уби я би. Марино, помислих си. О, господи, побързай. Госпожо Харви, всичко свърши. Те са мъртви. Моля ви, оставете пистолета. Не влошавайте нещата. Нищо не може да стане по-лошо, отколкото е в момента. Не е вярно. Моля ви, изслушайте ме. Не мога да остана повече тук, произнесе тя със същия равен тон. Аз мога да ви помогна. Оставете пистолета. Моля ви, казах и станах от канапето в момента, когато тя вдигна оръжието. Не, извиках, осъзнавайки какво възнамерява да направи Пат Харви. Тя насочи дулото към гърдите си. Хвърлих се към нея. Госпожо Харви. Не. Експлозията я отхвърли назад и тя се препъна, изпускайки пистолета. Ритнах го встрани и той се завъртя бавно и тежко по гладкия дървен пот. Краката й се подгънаха. Тя се протегна, за да се задържи за нещо, но нямаше за какво. Марино изведнъж се появи в стаята и извика. Ох, мамка му! Държеше пистолета с двете си ръце, с насочено към тавана долу. Ушите ми бучаха. Коленичих разтреперена до Пат Харви. Тя лежеше на една страна с свити колене и притискаше гърдите си. Дай кърпи! Извиках на Марино. Преместих ръцете й встрани и се захванах с дрехите й. Измъкнах блузата и дръпнах нагоре сутиена, после притиснах купчината дрехи до раната под лявата й гърда. Чувах проклятията на Марино, докато тичаше из къщата. Дръж се, прошепнах, като притиснах отново раната, за да не може въздухът да нахлуе в нея и да унищожи дробовете. Пат Харви се сви и простена. Дръж се, повторих. От улицата се чу виенето на сирените. Червените светлини проникнаха през шторите, които закриваха прозорците на всекидневната. Стори ми се, че вън от къщата на Стивен Спариер бушува пожар. 18. Марино ме закара у дома и не си тръгна. Седях в кухнята, загледана навън в дъжда и почти не осъзнавах какво става около мен. На вратата се позвани. Чух стъпки и мъжки гласове. Малко по-късно Марино дойде в кухнята и придърпа един стол срещу мен. Седна на края му, като че ли не възнамеряваше да остане задълго. Има ли друго място в къщата, където Аби може да е слагала нещата си, освен спалнята? Запита той. Не мисля така, измърморих. Е, ще трябва да погледнем. Съжалявам, док. Разбирам. Той проследи погледа ми към прозореца. Ще направя кафе, надигна се Марино. Да видим дали съм запомнил това, на което ме научи. Първият ми изпит, нали? Той се задвижи из кухнята. Тропаха отварящите се врати на шкафовете и течеше вода. Марино напълни кафеварката и излезе от кухнята. Кафето закапа в каничката. След секунда Марино се върна с един от другите детективи. Това няма да отнеме дълго време, доктор Скарпета, каза детективът. Оценявам високо сътрудничеството ви. Той каза нещо с нисък глас на Марино. После излезе и Марино се приближи до масата, като постави чашата с кафе пред мен. Какво търсят? Опитвах се да се съсредоточа. Преглеждаме бележниците, за които ми разказа. Търсим касети или нещо друго, което би могло да ни обясни защо госпожа Харви застреля Спариер. Сигурен си, че тя го е направила. О, да. Пат Харви го направи. Истинско чудо е, че е още жива. Не е успяла да оцели сърцето си. Извадила е късмет, но вероятно няма да мисли така, ако оживее. Обадих се на полицията в Уилиамсбърг. Казах им. Знам, прекъсна ме той нежно. Постъпила си правилно. Направила си всичко, което си могла. Те не желаяха да бъдат обезпокоени. Затворих очи и се опитах да се преборя с сълзите си. Не е там работата, замисли се той. Изслушай ме, док. Поех си дъх дълбоко. Марино прочисти гърлото си и запали цигара. Когато отидох до кабинета ти, поговорих с Бентън. ФБР приключило с анализа на ДНК-то от кръвта на Спариер и сравнили резултатите с пробата от кръвта, намерена в колата на Елизабет Мот. Резултатите не съвпадат. Какво? Резултатите не съвпадат, повтори той. Вчера го съобщили на детективите от Уилиамсбърг, които следели Спариер. Бентън опитвал да се свърже с мен, но нямаше начин да ме открие и затова аз не знаех. Разбираш ли какво ти казвам? Втренчих се тъпо в него. Според закона Спариер вече не е бил заподозрян.
Перверзен тип, да. От най-смахнатите. Но не той е убил Джил и Елизабет. Кръвта в колата не е негова със сигурност. А ако той е убил останалите двойки, нямаме никакви доказателства за това. Да продължим следенето, наблюдението над къщата му или да тропаме по вратата му, когато има компания, би било полицейски тормоз. Имам предвид, че щеше да настъпи време, когато нямаше да има достатъчно ченгета, готови да продължат с всичко това, а Спариер можеше да реши да ни съди. Затова ФБР се е отдръпнало. И така стана всичко. Той убира би. Марино отмести погледа си от мен. Да, така изглежда. Касетофонът е работил през цялото време и имаме всичко на запис. Но това не доказва, че е убил младежите, док. Изглежда, че госпожа Харви е очистила невинен човек. Искам да чуя касетата. Не искаш да я чуеш. Послушай ме. Ако Спариер е бил невинен, защо тогава е застрелила би? Имам идея, базираща се на това, което чух на касетата и видяното на место престъплението, каза той. Аби и Спариер са говорили във всекидневната. Аби е седяла на канапето, където я намерихме. Спариер е отишъл до вратата, за да отвори на някого. Не знам защо е пуснал Пат Харви да влезе. Струва ми се, че би трябвало да я познае, но може и да не съм прав. Тя е носила якеска чулка и джинси. Няма начин да разберем как се е представила и какво му е казала. Няма да го знаем, докато не поговорим с нея, а дори и тогава не е сигурно, че ще разберем. Но я е пуснал да влезе. Отворил е вратата, каза Марино. Тогава тя е извадила пистолета си, онзи, с който в последствие се застреля. Подкарала го и носила обратно към всекидневната. Аби е седяла там, а касетофонът е работил. Колата на Аби е била паркирана отзад и госпожа Харви не я е видяла, когато е паркирала отпред. Не е знаела, че Аби е в къщата, и това е отклонило вниманието и за достатъчно време, така че Спариер се е хвърлил към Аби, вероятно за да я използва като щит. Трудно е да се каже точно какво се е случило, но знаем, че пистолетът на Аби е бил у нея, сигурно в чантата й, на канапето до нея. Опитала се е да извади оръжието си, сборила се е с Спариер и той я е застрелил. А после, преди да успее да убие госпожа Харви, тя е стреляла първа. Два пъти. Проверихме пистолета й. Три изстреляни гилзи. Тя спомена, че е търсила телефон, казах тъпо. Спариер има само два телефона. Един в спалнята му на горния етаж, другият – в кухнята. Същият на цвят като стената и се намира между два шкафа, доста е трудничко да го видиш. И аз почти не успях да го намеря. Изглежда, ние с теб сме пристигнали в къщата около 10 минути след стрелбата, док. Смятам, че госпожа Харви е оставила пистолета си на масичката, отишла е до Аби, видяла е колко лошо е положението и се е опитала да намери телефон, за да повика линейка. Сигурно се е намирала в другата стая, когато аз влязох там. Вероятно ме е чула и се е покрила някъде. Знам само, че когато влязох там, веднага огледах района и всичко, което видях, бяха труповете във всекидневната. Докоснах сънните им артерии и ми се стори, че би има лек пулс, но не бях сигурен. Имах избор, но трябваше да взема решение веднага. Можех да започна да претърсвам колибата на Спариер, за да намеря госпожа Харви, или да повикам теб и после да се погледам. Имам предвид, че когато отначало влязох вътре, не я видях. Мислех, че може да излязла от задната врата или да се е качила горе, каза той, очевидно разстроен от мисълта си, че ме е изложил на опасност. Искам да чуя касетата, повторих. Марино разтри лицето си с ръка и ме погледна с изморени и зачервени очи. Не дай да минаваш през всичко това. Трябва. Той стана неохотно от масата и излезе. Когато се върна, отвори найлонов плик за улики, който съдържаше касетофон. Постави го на масата, превъртя набързо касетата и натисна копчето. Гласът на Аби изпълни кухнята. Просто се опитвам да видя нещата от вашата страна, но не мога да си обясня защо трябва да обикаляте с колата си нощем, да спирате и да разпитвате хората за неща, които всъщност не ви интересуват. Например, за посоката. Вижте сега, вече ви казах за кокаина. Някога взимали ли сте кокаин? Не. Опитайте някой път. Под негово влияние човек върши странни работи. Обърква се и смята, че знае къде отива. После изведнъж се загубва и му се налага да пита за посоката. Казахте ми, че вече не взимате кокаин. Вече не. В никакъв случай. Беше голяма грешка. Никога вече няма да го направя.
А какво ще кажете за нещата, които полицаите намериха в дома ви? А? Чу се лек звън. Да. Почакайте. Спариер звучеше напрегнато. Стъпките заглъхнаха. Не можех да доловя какво казват отдалечените гласове. Чух как Аби се размърдва на канапето. Последва стреснатият глас на Спариер. Чакайте. Не знаете какво. Много добре знам какво правя, копили мръсно такова, извиси се гласът на Пат Харви. Тази, която заведе в гората, беше дъщеря ми. Не знам за какво. Пат. Не дай. Пауза. Аби. О, господи. Пат. Не го прави, Пат. В гласа на Аби се долавяше страх. Тя изохка, когато нещо се удари в канапето. Махай се от мен. Чух шум от борба и тежко дишане, после Аби изпищя. Спри, спри. Последва звук, напомнящ за изстрел от пистолет с капси. Отново и отново. Тишина. Чу се шум от стъпки, който постепенно се засилваше. После стъпките спряха. Аби. Пауза. Моля те, Аби, не умирай. Гласът на Пат Харви трепереше толкова силно, че едва го чувах. Марино се протегна към касетофона, спря го и го прибра обратно в найлоновия плик. Седях и го гледах шокирано, без да помръдна. Погребението на Аби се състоя в събота сутрин. Изчаках тълпата да се разпръсне, после тръгнах по една пътечка под сянката на магнолии и дъбове. Розовите и бели цветове блестяха под нежното пролетно слънце. Хората на погребението на Аби не бяха прекалено много. Запознах се с няколко от бившите и колеги от Ричмънд и се опитах да успокоя родителите й. Дойде Марино. Марк също. Той ме прегърна силно и си тръгна, с обещанието, че ще намине към къщата ми по-късно през деня. Имах нужда да поговоря с Бентън Уесли, но първо исках да остана сама за малко. Гробището Холивуд беше най-разкошното място за мъртвите в Ричмънд. Простираше се на около 40 акра по хълмовете, покрити с широколистни гори и поточета, на север от река Джеймс. Извитите улички бяха павирани и наименувани, бяха поставени знаци за ограничение на скоростта. Поляните бяха изпълнени с гранитни обелиски, надгробни плочи и паметници на ангелчета, като повечето бяха над 100 годишни. Тук бяха погребани президентите Джеймс Мънро и Джон Тайлър, Джеферсън Дейвис и тютюневия магнат Луис Гинтър. Имаше войнишка секция за убитите при Гетисбърг. Аби бе погребана в семейния парцел до сестра си Хена. Застанах на малка полянка между дърветата и се загледах надолу към реката, която блестеше като мед, помътняла от последните дъждове. Виждаше ми се невероятно, че Аби вече е част от обитателите на гробището, гранитна плоча, избеляваща с течение на времето. Зачудих се дали все пак е успяла да се върне в бившата си къща, в стаята на Хена. Беше ми казала, че възнамерява да го направи, когато събере смелост за това. Чух стъпки зад гърба си. Обърнах се и видях Уесли, който бавно вървеше към мен. Искала си да говориш с мен, Кей? Кимнах. Той свали тъмното си сако и разхлаби вратовръзката си. Загледа се към реката и зачака да чуе какво ще му съобщя. Има някои нови неща, започнах. В четвъртък се обадих на Гордън Спариер. Братът. Запита Уесли и ме погледна любопитно. Да, братът на Стивен Спариер. Не исках да ти казвам за това, докато не проверя още няколко неща. Аз още не съм говорил с него, съобщи ми Уесли. Но той е в списъка ми. Много неприятно се получи с резултатите от ДНК-то. Те все още са солиден проблем за нас. Точно за това искам да говорим. С ДНК-то няма проблем, Бентън. Не разбирам. По време на аутопсията на Спариер, открих много стари терапевтични белези. Единият е от малък разрез над ключицата, който се свързва с човек, имал проблеми с кръвопреливане, казах. И това означава. Такива разрези не се правят, освен ако пациентът има сериозен проблем, травма, налагаща бързото вливане на течности, кръв или лекарства. С други думи, знаех, че Спариер е имал солиден медицински проблем някога в миналото и започнах да мисля дали това няма нещо общо с 5-те месеца, в които е отсъствал от книжарницата, малко след убийствата на Елизабет и Джил. Имаше и други белези, над хълбука и бедрото. Те ме накараха да подозирам, че и преди са му взимали проби от костния мозък. Затова се обадих на брат му, за да науча малко повече за медицинската история на Спариер. И какво научи? По времето, когато изчезнал от книжарницата, Стивен бил лекуван от апластична анемия, казах. Говорих с хематолога му.
Стивън получил пълна лимфоидна радиация и химиотерапия. Костен мозък от Гордън бил вкаран в Стивън и той прекарал доста време в турбулентната стая, или балона, както я наричат повечето хора. Сигурно си спомняш, че къщата на Спариер приличаше на тези стаи, абсолютно стерилна. Искаш да кажеш, че трансплантацията на костния мозък е променила ДНК-то му? Попита Уесли с напрегнато лице. Да. Кръвните му телца са били напълно унищожени от анемията. При изследването резултатите са съвпаднали с тези на брат му, чието тип АБО и дори типовете в другите кръвни групи са същите. Но ДНК-то на Стивън и Гордън не може да е било еднакво. Не, освен ако братята са еднолични близнаци, а те не са, отговорих. Кръвната група на Стивън е съвпадала с кръвта, открита в колата на Елизабет Мот. Но на ниво ДНК е имало солидна разлика, защото Стивън е оставил кръв в Фолксвагена преди трансплантацията на костен мозък. А когато наскоро взехме проба от кръвта на Стивън, получихме всъщност кръв от брат му. Това, което сравнявахме с ДНК теста от старата кръв в Фолксвагена, не беше ДНК-то на Стивън, а на Гордън. Невероятно, каза Бентън. Искам нов тест от мозъка на Стивън, защото ДНК-то в другите клетки ще бъде същото като след трансплантацията. Костният мозък произвежда кръвни телца, затова, ако ти е направена трансплантация, получаваш кръвните телца на донора. Но клетките на мозъка, дълъка и спермата не се променят. Обясни ми тази апластична анемия, каза Уесли, когато тръгнахме да се разходим. Костният ти мозък вече не произвежда нищо. Всички кръвни телца са унищожени, като че ли вече си бил облъчен. Какво я причинява? Смята се, че е идиопатична, никой всъщност не знае. Но е възможно да е резултат от излагане на пестициди, химикали, радиация, органични фосфати. Важното е, че свързват апластичната анемия с бензола. Стивън е работил на печатарска преса. Бензолът е разтворител, използван за почистване на печатарски преси и други машини. Той е бил изложен на него всеки дневно в продължение на една година. А симптомите? Умора, недостиг на въздух, температура, инфекции и кървене от венците и носа. Спариер вече е страдал от апластична анемия, когато е убил Джил и Елизабет. Сигурно е имал кървене от носа, появяващо се и при най-слабата провокация. Стресът винаги влошава нещата, а той е бил подложен на солиден стрес при отвличането на Елизабет и Джил. Вероятно от носа му е започнала да тече кръв. Това обяснява точно кръвта по задната седалка на колата на Елизабет. Кога най-после е отишъл на лекар? Попита Уесли. Месец след убийството на момичетата. По време на прегледа открили, че броят на белите кръвни телца бил доста нисък, а също така ниски били и хемоглобинът и тромбоцитите му. А когато тромбоцитите са толкова малко, кървиш много. Значи той е бил много болен, когато е извършил убийствата? Можеш да имаш апластична анемия дълго време, преди тя да се изостри, отговорих. Някои хора я откриват едва при обикновен медицински преглед. Лошото здраве и изгубване на контрола над първите му жертви са го накарали да се оттегли, замисли се Уесли на глас. Изминали са години. Той се е възстановил и е започнал да фантазира. Преживявал е убийствата отново, премислил ги и е усъвършенствал техниката си. Най-накрая е станал достатъчно самоуверен, за да започне отново да убива. Да, това може да обясни дългия интервал. Но кой знае какво се е въртяло из главата му. Уви, никога няма да го научим, каза Уесли мрачно. Той спря и се загледа в един стар надгробен камък. После проговори, и аз имам някои новини. В Нью-Йорк има един шпионски магазин, чието каталози намерихме в дома на Спариер. Поразучихме и установихме със сигурност, че преди 4 години той си поръчал оттам очила за нощно виждане. Освен това открихме и един оръжеен магазин в Портсмут, където е закупил две кутии хидрашок, по-малко от месец преди изчезването на Дебора и Фред. Защо го е правил, Бентън? Попитах. Защо е убивал? Никога няма да успея да ти дам задоволителен отговор, Кей. Но поговорих с бившия му съквартирант от университета. Той ми намекна, че отношенията на Спариер с майка му били доста нередовни. Тя била ужасно критична и властна, вечно го унижавала. Зависел от нея и в същото време вероятно страхотно я е мразил. А какво ще кажеш за избора му на жертви? Смятам,
че се е насочвал към млади жени, които са му напомняли какво не би могъл да притежава, момичета, които никога не биха му обърнали внимание. Когато е виждал привлекателна двойка, това го е владявало, защото той самият е бил неспособен да създава приятелства. Въобразявал си е, че чрез убийствата ги притежава. Радвал се е, че има надмощие над това, на което завижда. Бентън се замисли и добави, ако вие сами тогава не бяхте се сблъскали с него, съмнявам се, че въобще щяхме да го хванем. Страшен е начинът, по който се развиват нещата. Убиецът Бънди бе спрян, защото единият му фар не светел. Синът на Сам бе заловен заради глоба за паркиране. Късмет. Извадихме късмет. Не се чувствах късмет, Лийка. А яби нямаше късмет. Сигурно ще ти е интересно да узнаеш, че откак цялата история се появи в новините, ни се обадиха много хора, които твърдяха, че някой, отговарящ на описанието на Спариер, ги е приближавал пред разни барове, бензиностанции и магазини. Дори в един от случаите една двойка го закарала до някъде. Казал им, че колата му се повредила. Децата го закарали до вкъщи. Без проблеми. По време на тези сухи тренировки само към смесени двойки ли се е ориентирал? Попитах. Не винаги. Това обяснява, защо е спрял и вас съби, за да ви пита за посоката. Спариер е обичал риска, фантазиите си. В известно отношение убийството е било случайно в игричките му. Все още не разбирам напълно защо ЦРУ толкова се тревожеше, че убиецът може да е от лагера Пиери, казах. Бентън спря и прехвърли сакото в другата си ръка. Имаше и още нещо, освен Валето Купа, каза той. На пода, под седалката в колата на Джимми Бони, полицията откри пластмасова компютърна карта за бензин. Решихме, че тя случайно е изпаднала от джоба на убиеца, докато е отвличал младежите. Името на компанията, издала картата, бе Синтрон. След известно проучване установихме, че е на сметка на Викинг Експорт. А това е прикритието на лагер Пиери. Подобни карти се издават на персонала на лагера, за да ги използват на бензиностанциите на базата. Интересно, казах. Аби споменаваше за някаква карта в бележките си. Реших, че става дума за Валето Купа. Тя е знаела за кредитната карта, нали, Бентън? Подозирам, че Пат Харви е казала. Госпожа Харви знаеше за това от доста време. Всъщност това обяснява и обвиненията и по време на пресконференцията, когато твърдеше, че нещо се прикрива. Очевидно вече не го е вярвала, когато реши да убие Спариер. Директорът ти обясни някои неща след пресконференцията, Кей. Нямахме друг избор, освен да й обясним подозренията си, че картата е била оставена нарочно. Подозирахме го от самото начало, но това не означава, че не сме го приели сериозно. А и ЦРУ го приемаше доста сериозно. И затова я накараха да мълчи. Поне я накараха да се позамисли. А след арестуването на Спариер директорът ти разказа някои подробности. Как Спариер е успял да се снабди с карта, издадена от лагера Пиери? Зачудих се. Много агенти от лагера Пиери посещават книжарницата му често. Искаш да кажеш, че е успял да открадне картата от някой от клиентите си? Да. Да предположим, че агентът си е тръгнал от книжарницата и е забравил портфейла си на щанда. Докато се върне обратно да си го потърси, Спариер може вече да го е прибрал и да е излъгал, че не го е виждал. А после оставил картата в колата на Джимми Бони, за да направим връзка между убийствата и лагера Пиери. На картата няма ли номер за самоличност? Номерата са на лепенките, които бяха махнати, така че не можехме да разберем на кого принадлежи картата. Усетих, че се изморявам и краката започват да ме болят, докато стигнем до паркинга, където бяхме оставили колите си. Хората, почели погребението на Аби, си бяха тръгнали. Уесли изчака да отворя колата си, после докосна ръката ми и каза. Съжалявам за онези случаи, когато... Аз също не го оставих да довърши. Ще продължим от тук, Бентън. Направи всичко възможно Пат Харви да не бъде наказана допълнително. Смятам, че на съдебните заседатели няма да е трудно да разберат колко е изстрадала тя. Тя знаеше ли за резултатите от ДНК-то, Бентън? Пат Харви си има начини да открива критични за разследването подробности, въпреки нашите усилия да я държим настрани, Кей. Подозирам, че е знаела. Това чудесно обяснява извършеното от нея. Вярвала е, че Спариер никога няма да бъде наказан. Влязох в колата и запалих двигателя.
Ужасно съжалявам за Аби, добави Бентън. Кимнах и затворих вратата. Очите ми се изпълниха със сълзи. Подкарах по тесния път към изхода на гробището и минах през величествената порта от ковано желязо. Слънцето блестеше по служебните сгради в далечината, лъчите му проблясваха и между дърветата. Отворих прозореца и подкарах на запад към вкъщи.